40 приятелят на хората. Моята необикновена среща с Роджер Федерер се състоя на 10-я етаж на един безличен небостъргач в банкерския квартал на бразилския многомилионен град Цао Пауло. В костюм и вратовръзка той кацна с хеликоптер директно на покрива на сградата, за да избегне движението в задръстения мегаполис, а и да не обърка препълнения си график. Беше 7 декември 2012 година и той се намираше на първата спирка от своя джилет Федерер Тур, демонстративно 12-дневно турне през Южна Америка, в което го придружаваха баща му и менеджерът му Тони Гоцик. Щяха да отидат в Бразилия, Аржентина и Колумбия. Необикновено беше не само мястото, но и фактът, че събитието нямаше нищо общо с тениса. На този симпозиум ставаше дума за обмяна на опит и информация, касаеща работата на благотворителните организации. Освен бизнес партньора на Федерер, Кредът Суисе, дойдоха още около 45 гости, между които известни оратори, като Вивиан Сена, Дасилва Лали, сестрата на загиналата легенда от Формула 1 Ертон Сена или Сузана Леман, съветничка на фундацията Леман. Тя говореше перфектен швейцарски немски и беше съпруга на бразилско-швейцарския милиардер, дер, инвеститор и банкер, който раздвижи пазара на бира в световен мащаб. Преди той беше участвал в състезанието за купа Дейвис и за двете страни. Отдавна се беше сприятелил с Федерер и Гоцик. Никак не беше случайно, че двудневното събитие се провеждаше точно тогава, когато и Федерер беше там. Първия ден главният менеджер на неговата фундация, Жанин Хендел, представи работата им. А на втория тенис звездата и президент на организацията се появи на заключителния коктейл. Той намери приятелска дума за всеки, фотографира се с всички, които пожелаха да се снимат с него, и раздаде автографи. По този повод научих, че светът на филантропите е по-скоро малък и възникналите между тях контакти са от забележителна важност. В старанието си да правят добро и да използват по-ефективно наличните пари, те щедро споделяха своя опит. Години по-късно отново си спомних за това, когато Федерер беше подпомогнат за своите мачове за Африка в Сиатъл и Силициевата долина, не от кого да е, а от Бил Гейтс, софтуерния милиардер, чиято фундация беше една от най-важните в света. В речта си през първия ден на симпозиума, Жанин Хендел обясни колко е важно всяка фундация да притежава добре обмислена стратегия. Тя беше предложила такава на организацията на Федерер, когато стана нейн главен менеджер през 2010 година. Фундацията беше основана през 2003, когато Федерер имаше в актива си една титла от големия шлем и беше на 22 години. Философията на Хендел се основаваше на следната китайска поговорка. Дай на човек риба и ще го нахраниш за един ден. Ако научиш човека да лови риба, ще го нахраниш за цял живот. В началото главната им цел била насърчаването на младежкия спорт, и подпомагането на нуждаещи се деца от Република Южна Африка. В моята още кратка кариера спечелих много. Чрез тази фундация искам да помогна на онези, които имат най-малко, разясни мотивите си Федерер. Няколко години по-късно каза, печеля толкова много, че бих могъл понякога просто да не се разхождам нагоре-надолу в панталонки за тенис. Хубаво е, че като спортист бих могъл да привлека вниманието върху подобни неща искам да се развивам и в човешки план, а не само да бъда звездата, която живее в разкош. Понякога искам да се чувствам здраво стъпил на земята. Африканският юг попадна в полезрението му заради майка му. Като дете много пъти прекарва ваканциите си там, посещава братовчеди и роднини на майка си и пътува из страната. За първи път го водят там дори преди първия му рожден ден. Понеже тя е израснала там, има много тясна връзка с Южна Африка. За мен това е пример за държава, която е преодоляла омразата и насилието. През май 2004 стартира съвместната им работа с Имбево, Южноафриканска организация за подпомагане със седалище в Швейцария. Следват проекти в Етиопия, Танзания, Зимбабве, Мали, Малави и Швейцария, където е разработена попечителска програма за помощ в спорта за подрастващи таланти. През 2012 -та е добавен и нов ангажимент. Чрез така наречената зимна помощ. Тя се изразява в финансово подпомагане на децата на ощетени семейства извън училище. В Африка следват мисии в Намибия, Ботсвана и Замбия, докато тези в Етиопия, Мали и Танзания приключват. Нашата стратегия е да работим с малко наброй, но големи партньори, обясни Жанин Хендел. Другите фундации вероятно биха разпределили разходите с нашия обем между 100 малки партньори ние имаме едва дозина сътрудници и растем заедно с тях. Милосърдието е в кръвта на Федерер. След цунамито от 26 декември 2004 година, в Индийския океан, което обрече на смърт повече от 200 000 души, той поема иници ативата и призовава играчите към общи действия. Резултатът е неповторим. Преди турнира в Индиан Уелс, 9 от играчите в топ Десет излизат в демонстративни мачове, за да съберат пари за близките на жертвите на цунамито. Една година по-късно, в Нью Йорк, Федерер е обявен за посланник на добра воля от ЮНАСЕФ. В тази роля той посещава индийския щат Тамилнаду, пострадал най-тежко от природното бедствие. През 2007 съветът на фундация Роджер Федерер е персонално подменен. Към него се присъединява Кристоф Шмокер, един силно ангажиран. В много швейцарски доброволчески организации човек. Целта е да играем в по-горна лига от досега, казва той. По-нататък фундацията се превръща в семейна. Освен нейния кръстник и президент, който иска да бъде информиран за всичко, към съвета се присъединяват родителите му, съпругата му и менеджера Тони Гоцик, а по-късно и Сузана Леман. Организацията получава масивен тласък когато през 2009 Федерер сключва договор за спонсорство с кредът Суиса и банката се задължава в срок от 10 години да превежда по 1 милион годишно директно в сметката на фундацията. Така обемът на спонсорство се увеличава многократно. В Цюрих през 2010 година е създаден нов клон на фундацията и за изпълнителен директор е назначена бившата дипломатка Жанин Хендел. През декември същата година се състои първият матч за Африка, в който в залата в Цюрих Федерер излиза срещу Рафаел Надал. Идват 10 000 зрители, а билетите са разпродадени буквално за няколко минути. Двамата състезатели се отказват от хонорар. Федерер се реваншира и на следващия ден лети за Мадрид, където още веднъж излиза срещу Надал, този път в полза на неговата фундация. Второто издание на Матч за Африка следва през 2014 с участието на Стан Вавринка. Налага се третото да бъде отложено с няколко месеца заради прекъсването на Федерер поради контузия и в крайна сметка се провежда на 10 април 2017 година. Отново в Цюрих, този път срещу Анди Мъри. В същия месец следва Матч за Африка номер 4, тъй като в началото на май Федерер е гост на Мет Гала доброволческа проява в Музея на изкуството Метрополитън, той обмисля да свърже от скачането до Нью Йорк с демонстративен матч. Иска това да стане в някоя част на щатите, където той не е стъпвал. Тогава се обадил на основателя на Microsoft и голям фен на тениса Бил Гейтс. Ще дойдеш ли с мен в Сиатъл? Гейтс веднага се въодушевил от идеята. Двамата се срещат на Индиан Уелс и завъртяват забавно рекламно видео за събитието, главният двубой на което е Федерер, Джон Иснер. Петото издание се състои през 2018 в Сан, Хосе в Силициевата долина. Този път срещу Джак Сок. Продадени са 17 000 билета, въпреки че според Тони Гоцик събитието нямало платена реклама. Благодарение на двата благотворителни матча, които успяват да съберат почти 4 милиона швейцарски франка, през тази година фундацията реализира рекордни приходи. Печалбата нараства на 8,4 милиона швейцарски франка. Почти 85% от тях се влагат в различни програми, осъществени в 7 страни с помощта на 18 партньорски организации. Скоро след това става ясно, че фундацията е осъществила поставената си преди 5 години цел до 2018 година да помогне на повече от 1 милион деца. До края на 2017 тя е разпределила 36 милиона франка достигнала е до 870 000 деца и е подобрила капацитета на повече от 10 000 преподаватели и 2500 детски градини и училища. С годишния си обем на инвестиции от порядъка на 6-7 милиона франка фонда Ция Роджер Федерер вече е изпреварила някои от водещите благотворителни организации на спортисти по целия свят, твърди Жанин Хендел. Според Тони Гоцик, до края на 2018 самият Федерер – е реализирал приходи в размер на 40 милиона франка. Естествено, те не идват директно от собствената му сметка, обяснява Хендел, но са косвени постъпления, които стопроцентово зависят от него. Без него нямаше да има матч за Африка или пък можеше да претендира за печалбата от демонстративните срещи. Междувременно фундацията се превръща от дарителска в насърчителна. Това означава, че вече не просто се превеждат пари – а благотворителните проекти се контролират и се търсят най-добрите възможности за осъществяването им. Така, например, е създаден видеокурс под формата на самоучител, който дидактически и педагогически да насърчава учителите в тяхното развитие. Този проект, наречен Ай-Аст, стартира в Замбия, за да помогне на около 3500 селски училища, в които доброволци, без необходимото образование, преподават на средно около 500 деца. Федерер в никакъв случай не е далече и никакви разноски не му се струват големи, когато става дума за неговата фундация. При първа възможност сам потегля към Африка, за да види как вървят проектите. През 2005 и 2013 година лети до Южна Африка. През 2010 е в Етиопия, а през 2018 в Замбия. Винаги дискретен, без медиен шум и придружен от малко хора. За съжаление, не мога да ходя по-често в Африка, защото там не се провеждат турнири, каза той веднъж. Тези пътувания го зареждат духовно. Те ми дават невероятна сила. Да виждам какво влияние има дейността ни върху децата, майките, учителите, всички тези хора. Това, което изпитвам, е изумително. То ме мотивира да събирам все повече пари и ми дава енер, гия да продължа да играя тенис, заради очарованието и известността на своя кръстник, фондацията на Федерер не е зависима от активна реклама и набиране на дарения, което прави разходите за управление нищожни. От самото начало те са в размер от 8%, което е отлична стойност. Самият Федерер бързо разбира, че тази фондация ще се превърне в дело то на живота му и ще може да продължи да я развива и след края на кариерата си, а може би и децата му ще продължат да се занимават с това. Никога не съм очаквал, че ще имам точно такава задача, казва той и потвърждава колко ценна и вдъхновяваща е за него тази работа. Тенис, семейство и благотворителност. Това е просто чудесно. 41. Въртележката на треньорите. Думите, които Федерер избира, за да опише себе си в сайта на фундацията си, са истински, скромен, лоялен. Всъщност, лоялността е едно от качествата му, които най-много го характеризират. Дали се отнася до приятелства, партньорства с спонсори, отношения с останалите играчи или участие в турнири, на него винаги може да се разчита. Той е изключително коректен. Дори някои от договорите му са сключени до живот, например с турнира в Хале или с производителите на ракети Уилсън. Затова относително честата смяна на треньори изглежда сякаш в рязък контраст с поведението му само като професионален тенисист, той се е доверил на 8 различни личности, от Питер Картер през Петър Лундгрен, Тони Роуч, Северин Люти, Хосе и Герас, Пола Након и Стефан Едберг до Иван Любичич. Това, че на треньорската въртележка на Федерер цари оживление. Например, Надал се доверява единствено на Чичо си Тони, докато той не можеше повече да пътува, има своите причини. Жаждата му да учи нови неща, да черпи знания и опит от другите е просто поразителна и кариерата му ще бъде твърде кратка, ако трябва да се съобразява с личните отношения. Новите треньори носят със себе си нови перспективи, нови идеи, действат мотивирано и отстраняват евентуалните опасности от пропуски в развитието му или пък от неизползван потенциал. Що се отнася до треньорите, освен професионализъм, трябва и да притежават ед, но особено усещане, едно чувство, което позволява между него и тях да се получи химия. Естествено, той изисква това от всички в екипа, винаги безкомпромисно ангажиране, половинчатости не търпи. Ако някой член на неговия щаб си позволява да чете вестник, докато Федерер тренира, не минава много време, докато запрати безцеремонно някоя топка към човека, така че вестникът да изпадне от ръцете му. В заключение може да се каже Федерер държи своите треньори, докато са му полезни. Това показва примерът с Петър Лундгрен. Шведът трябваше да си тръгне в края на 2003-та, тъкмо когато Федерер направи пробив като победител от голе, мия е шлем и скока към номер едно в ранглиста. При това се стигна до комуникационна авария. Той и Лундгрен бяха планирали прес-конференция, но един находчив журналист – Съобщи за разделата им в Ноя Цюрхер Цейтунг няколко дни преди това. Федерер и менеджерите му трябваше да променят плана си. Набързо подготвиха и публикуваха едно комюнике, което потвърждаваше прекратяването на съвместната им работа, а в кантората на адвоката му Бернхард Кристен в базел свикаха събрание, ориентирано към медиите. На Федерер се падна трудната задача. В този ден той беше във видимо лошо настроение да облече в думи причините за раздялата. Той говореше за изхъбяване, което било дълъг процес и признаците му започнали да се проявяват още в началото на годината. Трудното решение взел след дълга вътрешна борба по време на отпуската си на Маврици. Ноя е Цюрхер Цайтунг иронично написа, че Мирка, първата дама в двора на Федерер, изиграла важна роля в този процес. Федерер отново е поступил инстинктивно, а как да се обяснят инстинктивните действия? Той чувства, че с Лундгрен са стигнали до края на пътя, че шведът е изпълнил задачата си. Той беше идеалният човек, който му помогна да стигне до победата на Уимбълдън и от топ 50 го изведе на върха. Само, че след това Федерер достигна до нова, неизследвана дори за Лундгрен територия. И понеже не намираше подходящия спътник, щеше да бъде без треньор през 2004-та, ползвайки от част и помощта на предишния си съотборник и приятел Рето Штаубли. Годината беше една от най-добрите в кариерата му и скочи на първо място в ранглистата и спечели три титли от големия шлем. Една година след Лундгрен, лъчезарния швед, идва човек от друга епоха, Тони Роуч. По-възрастният с 36 години, австралиец е до него от 2005 до 2007 година. Като през това време, Федерер печели по две титли на Australian Open и на Уимбълдън, а две негови победи на US Open Roach проследява от дома си в Австралия. С него Федерер работи часове наред върху техниката си за волетата. Австралиецът му помага и да намери своята правилна и постоянна нагласа в работата си. Веднъж Тони ме попита, можеш ли да изиграеш 7 петсетови мача един след друг? Аз го погледнах и отвърнах. Нямам представа. Тогава той каза, че трябва да мога да отговарям положително на този въпрос. От тогава започнах да работя в тази посока и сега съм повече от сигурен, че мога напълно в стила на безкомпромисния Федерер. Но Роуч не може или не иска да бъде дълго отдаден 100%. Изненадващо, Федерер се разделя с левичаря, признат за майстор на волетата и бивш треньор на Иван Лендъл, без да има негов заместник под ръка. Това се случва в неподходящо време в средата на сезона на Клей през 2007 и малко преди Рулан Гарос, затова тази реакция не е обичайна за Федерер. Три дни след ранното си отпадане от аутсайдера Филипо Воландри на турнира от сериите Мастърс в Рим той оповес, тява края на партньорството им, чрез кратко съобщение на уебсайта си. По-късно става ясно, че комуникацията между двамата е била затруднена. Месеци наред не се били чували, каза Федерер той очаквал повече отдаденост от хората в тима си и това, че 62-годишният мъж живеел далече и не искал да пътува, пречело на отношенията им, въпреки, че той още отпреди знаел за това. Жалко, че има толкова много опит в тандема Тони Роуч и Роджер Федерер, но нищо по-добро няма да излезе, обясни той. Още първият турнир на Клей след раздялата в Хамбург показва, че решението му е било правилно. Федерер печели турнира, който тогава принадлежи към сериите Мастърс за четвърти път, и на финала успява да надвие на Даус 2-6-6-2-6-0 и да прекъсне серията на испанеца от 81 последователни победи на тази настилка. Федерер не иска да отпътува за Париж съвсем без помощ и затова пита Северин Люти дали би искал да отиде с него. Предишният топ играч на национално ниво е само с 5 години по-възрастен, но вече е капитан на отбора за Купа Дейвис. Един обикновен, безкористен, но вече доста опитен човек, който преди е бил спаринг партньор на Мартина Хингис. Хармонията между двамата проличава веднага съвместната им работа, става все по-интензивна. Приеман от начало за асистент или заместник, Люти се доказва за броени месеци и се превръща в пълноправен член на отбора – такъв, на когато Федерер има доверие и от чиято помощ не иска да се лиши. Любителят на парашутните скокове бързо се превръща във важна фигура в тима. Роденият през 1976 г., Люти става шампион по тенис на Швейцария още на 17. -т. После започва кариера на професионалист и между другото реализира победа срещу Густаво Кюртен, който по-късно става шампион в големия шлем. 20 годишен изоставя тази професия, защото разбира, че за него е непосилно да достигне между 50 и 100 място в ранглистата. От 622-то място нагоре не успява да помръдне. Когато човек е млад, понякога има смешни представи, казва той. Кариерата на Люти като треньор започва индиректно след смъртта на Питър Картер през 2002 година, който малко преди това е станал капитан на отбора за Купа Дейвис. По необходимост, тази позиция е заета от Лундгрен, бившия треньор на Федерер. Шведът е този, който води люти в отбора на Купа Дейвис като асистент. Три години по-късно е повишен в капитан и тогава 29 годишен ще остане дълго на поста. Фактът, че швейцарецът от Берн се превърна във втората постоянна фигура в антуража му, заедно с Пьер Паганини, не пречи на Федерер да се оглежда за други треньори. Следващият, когато наема през април 2008 година, е бившият специалист на клей, испанецът Хосе Игерас, който междувременно живее в САЩ. Обаче работят заедно само до края на тази трудна година, през която Федерер все пак успява да спечели US Open. След това на испанеца му бе предложен важен пост в Американската федерация и пътищата им се разделят. През 2009 годината, в която за първи път става баща, и побеждава на Ролан Гарос и на Уимбълдън. Отново Люти е единственият му довереник. Едва година по-късно наема още един треньор, Пола Након, който някога тренира Пит Сампрас, спечелил 9 титли от големия шлем. Бившият топ тенисист, смятан за един от най-агресивните играчи на мрежата от 80-те, е въведен също като и Герас, а по-късно Едберг и Любичич от Люти във вселената на Федерер. Умният американец стои на заден план и показва добра работа, но трябва да чака почти две години, за да отпразнува с отбора титла от големия шлем на Уимбълдън. Тя ще му остане единствена. Това е победа, която споделям с много хора, казва тогава Федерер и спомена и Анакон. Моите треньори принципно не получават много признание, тъй като хората смятат мен за голям талант. Работата на Люти също е недостатъчно оценена, обяснява Федерер по време на АТР-финалите в Лондон през 2017 година. Така е, защото той рядко говори с медиите. Но не става дума за това той да подобрява репутацията си. Той е тук, за да ми помага колкото е възможно. Той е истински приятел и преди всичко забележителен треньор. Ако бяхме само приятели, всичко това нямаше да се осъществи. Познава много добре моята игра – и тренировъчните ми навици. Той знае кое ме прави щастлив и кое е тъжен. Познава прекрасно отбора ми и за това е толкова важен. Мисля, че не получава признанието, което заслужава. Федерер предупреждава, че на треньорите често се гледа като на единствени спасители и много играчи им се доверяват сляпо. Той не е правил това дори и в юношеските си години. Понякога младите играчи се осланят прекалено много на треньорите или на родителите си. Естествено, Важно е да ги слушат, но в крайна сметка играчът е този, който носи последствията. Мирка също отдавна го съветвала да поеме лична отговорност. Тя каза: Трябва да поемеш нещата в свои ръце, защото ти си този, който плаща за всяка грешка. Тогава, защо не взимаш решенията си сам, ще се чувстваш по-добре. Не трябва да оставяш другите да правят грешки, защото това просто си е за теб. Това беше ценен урок. Въпреки всичките прекрасни хора около себе си, в крайна сметка той взема решенията. Преди това обаче събира необходимата му информация. Но не се чувствам задължен да правя това, което ме съветват. През октомври 2013 Федерер съобщава с топли думи, че той и Анакон се разделят след повече от три фантастични години. Наред с многото други, те постигат две важни цели титла от Големия шлем и връщането на първото място. С избора на следващия си треньор, той прави изненадващ удар. Предлага на идола си от детските години Стефан Едберг да се завърне в професионалния тенис. Никога не съм мислил, че ще направя това. Обясни 48 годишният тогава швед, който се изненадал, когато Федерер го потърсил през есента на 2013 година. Питах се дали ще мога да му бъда полезен и стигнах до извода, че ще опитам. Колкото по-дълго Федерер играе тенис, толкова по-добре е това за целия спорт, казаше скратният победител от големия шлем на първия си турнир с отбора на Федерер Australian Open 2014. Той гледал на новия си ангажимент, не като на работа. Работил съм достатъчно. Това сега е свободното ми време. Едберг е извор на вдъхновение за Федерер. Понякога си мислех, няма ли да е страхотно, ако поканя своя идол да прекара една седмица от времето си с мен и ако после нищо не излезе какво от това, обяснява той спонтанната си идея най-напред да покани Едберг за няколко дни в Дубай, по време на тренировачната му фаза. Шведът е известен със своята креативна и елегантна офанзивна игра, с приказните си волета, както и със скромния си, внимателен и почтен характер. Никак не е случайно, че от Атр наричат наградата си за спортсменство на негово име – Стефон Едберг Спортсман с след приключването на състезателната си дейност през 1996 година. Едберг заедно с съпругата си и децата им Емили и Кристофър се оттегля в един имот с 40 декара гори близо до Вакшио и регистрира фирма за управление на недвижими имоти. Някогашният най-сериозен съперник на Борис, Бекер придава на атакуващата игра на Федерер Нов Тласък. Едберг му разяснява в детайли характерните особености на своята игра как да се придвижва към мрежата, обръщайки внимание на работата с крака и каква нагласа трябва да има един играч при волетата. Мотивиращо и вдъхновяващо за мен е това да прекарвам времето си Седберг, да пием кафе и да си говорим за чайките, които прелитат над Монако, каза Федерер веднъж. Това, че понякога говорим за тенис, е ясно, но наистина в малки дози. Принципно човек може да получи доста информация, Първоначално шведът обмисля да остане с Федерер само една година. После обаче променя решението си и остава на борда и през 2015. Когато двамата се разделят, балансът им е много добър. 11 победи в турнири за две години, само им липсва перлата в короната. Титла от големия шлем, въпреки трите мейджър финала. Всичките загубени срещу Джокович. Още преди коледата на 2015 година, в Дубай се появява наследникът на Едберг, хрватинът Иван Любичич. Когато разбрахме, че Едберг напуска, попитах Роджер, сам ли ще се справям или някой ще се присъедини към отбора, разказва Люти. За мен имаше два варианта. Първо, на Роджер новите импулси му се отра, зяваха много добре. Второ, през 2015 станаха повече от 200 дни, през които съм неотлъчно до него, при това, без да смятаме купа Дейвис. И когато енергията ми се изчерпа напълно и се мутая като някакъв чувал с картофи наоколо, това изобщо няма да е вдъхновяващо за него. В лицето на Любичич Федерер разполага за първи път с треньор, срещу когато самият той е играл често. От 16 срещи беше спечелил 13, а и той беше само две години и половина по-възрастен. За Роджер е важно да се разбират на лична основа, обясни Люти. Той много често се събира с хората си и в свободното си време. А любичи, че семейен човек, също като него, има две деца, колкото и да е ентусиазиран гологлавият хърватин, който стига до трето място в световната ранглиста, колкото и да няма търпение да пристъпи към новата си работа, налага се да потърпи. Защото съвсем скоро след като той се присъединява към Тима, Федерер контузва коляното си, трябва да се оперира и прекъсва сезона. Затова пък успехите, които Харватинът отпразнува заедно с него през 2017 и 2018 година, са още по-ценни. Това са титлите от големия шлем под номера 18, 19 и 20. През 2017 на Indian Wells Федерер казва за Любичич. Той е често любив и притежава забележителен морал в работата си. Също така е активен и концентриран и ми дава добри съвети. Той не бил някой, който изисквал твърде много от треньорите си, добави Роджер. Така беше и с Стефан. Аз не изисквам много от тях. Може просто да ми дадат един или друг съвет в точното време. Стефан направи това много-много пъти в кариерата ми. Федерер веднъж се изказа малко спекулативно, като заяви, че технически най-силно се е повлиял от първите си треньори. Най-напред от Сепли Кацовски и Питър Картер – с които тренираше в ранните си години в Базел, а след това от Кристоф Фрейс и Алексис Бернхарт в Екиубланс. Обаче Люти различава влиянието на много треньори. Нито един период не бива да се разглежда изолирано. Пътят на Роджер е много дълъг и днес в играта си има неща от Игерас, от Анакон, Едберг, Роуч, Любичич и може би малко от мен. Например, Едберг не промени всичко, когато дойде въобще не. Федерер се пазеше от това да предприема необмислени промени в играта си. Той не се страхува от промените и това е едно от неговите качества, казва Люти. Но границата е много тънка. Те трябва да бъдат добре обмислени. Има и риск да се пропусне нещо изпитано. Федерер никога не се намира в отношение на зависимост със своите треньори, що се отнася до комуникацията им на корта. За разлика от другите играчи, които винаги се допитват до треньорите си, или търсят потвърждението им по някой въпрос и разговарят с тях с знаци, той винаги играе самостоятелно, все едно отборът му изобщо не присъства там. В крайна сметка, един Роджер Федерер сам знае най-добре какво трябва да прави. 42 мирният войн. Джастин Гимелстоп обича да си спомня за своята първа среща с Федерер. Тя се състояла през януари 1999 година на четвърт финала на Чалънджър, турнира в Хайлпрон. Врон. Тогава той беше вече известен и всички знаеха какъв забележителен талант, е какви способности има и как прави така, че спортът да изглежда лесен. Разказа ми американецът от Ливингстън, Нью Джерси, в края на турнира в Индиан Уелс през 2018. Той е с 4 години по-възрастен от Федерер, който тогава е на 17 години и стана най-добрият сред юношите в света. Гимелстоп си спомня за онзи матч, защото в третия сет Можел да се пребори за победа, стигнал до мачбол, но загубил с 7, 6, 6, 7, 5, 7. Играх сервис мрежа, но той ме прехвърли с Форхен Третур, описва той пропуснатата възможност. През следващите години и двамата участват в професионални турнири, но играят един срещу друг само веднъж през март 2000 в Майами там високият 2 метра американец има съмнителната чест да стане първата жертва на Федерер на тур, Нир от сериите Мастърс 1000. Бяхме на един и същи турнир, но играехме съвсем различен спорт, казва скромно той. Премълча, че е спечели от 4 от 5 темача на двойки, в които съперник му е бил Федерер с някого от партньорите му. Загубил е обаче може би най-важната си среща в тази област, заедно с Ян Майкъл Гембъл когато през 2001 закупа Дейвис в Базел, САЩ отпаднаха след победа на Швейцария с 3-2. Тогава е първият път, когато Федерер печели двата единични мача, както и на двойки. Гимелстоп стига до 63-тото място в световната ранглиста, 13 спечелени турнира на двойки и два трофея от големия шлем при смесените двойки с Винас Уилямс. Преди да стане професионален играч, той е учил няколко семестъра в университета в Калифорния и след оттеглянето си остава верен на тениса като телевизионен коментатор, автор на спортна колонка, треньор и спортен деятел. Така той може да контактува с Федерер на напълно друго ниво, където обществеността рядко получава достъп. През 2008 година Гимел Стоп е избран за един от тримата представители на тенисистите в борда на директорите на АТР. Тази комисия, към която принадлежат тримата, както и изпълнителният директор, представлява управлението на професионалните турнири. Провеждат се преговори с четирите най-големи АТР турнира, които се присъединяват, но запазват независимостта си, например във фиксирането на наградния си фонд. В тази си функция, изискваща висока компетентност, Гимелстоп повече от 6 години е в непрекъснати контакти с Федерер. Който от своя страна е президент на съвета на играчите при от 2008 до 2014 година. Съветът се състои от тенисисти от всички нива на ранглистата, един треньор и един бивш професионален състезател, чиято задача е да защитават интересите на играчите, като работят съвместно с борда на директорите. Гимел Стоп е впечатлен от уменията на Федерер като политик в тениса, повече отколкото от успехите и рекордите му като състезател. Това, което постигнахме тогава, го дължим главно на Роджер и на неговите качества на корта и извън него, на неговия дух, отдадеността му и желанието му този спорт да става все по-добър, разказва той в студиото на Теннис Ченъл. Без неговата подкрепа не бихме постигнали толкова много на политическо, структурно и финансово равнище. Приносът му в никакъв случай не е преувеличен, също и ангажираността, с която Федерер се грижи за проблемите на играчите, прави впечатление на Гимелстоп. Винаги можеше да бъде намерен, правеше каквото имаше да прави, но идваше на събранията. Работехме усилено, срещахме се често в Дубай и прекарвахме много часове в заседания, дори и по времето на важни турнири. Той жертваше много за проблемите на другите и то в един от най-важните етапи в кариерата си във времената преди Федерер. Е прието тенисистите винаги да имат готово извинение, за да бъдат оставени на спокойствие извън корта. Тенисът е толкова труден, изискващ толкова много, толкова изтощаващ спорт, сезонът е толкова дълъг. Изброява ги монстоп. Те не можеха да дават интервюта и автографи и в същото време да се занимават с политика в тениса, без да пострадат това, което е най-важно за тях техните постижения. Но Роджер опроверга това напълно. По този начин Федерер, осъществил културна реформа, е убеден гимелстоп. Като последствие играчите трябваше, съзнателно или не, да променят начина, по който представяха спорта си и лично себе си. Роджер вдигна нивото не само на играл ното поле, но и по отношение на това, което се очакваше от тенисистите в тяхното поведение и достъпност. Това, сигурен е американецът, е важна част от завещанието на Федерер и такава, която с удоволствие бива пренебрегвана. Тенисът имаше своите големи посланици и преди него, но той вероятно е най-добрият, защото е толкова открит, толкова прозрачен, толкова достъпен. Това беше най-очудващото при него. Неговата откровеност, част от тези качества на Федерер Гимелстуб, е видял на масата за преговори. Дори там той проявяваше този дух и тази индивидуалност, заради които феновете му толкова го обичаха. Не е вярно, че се преобразява, когато хлопне вратата зад него. Той е истински и ще остане винаги верен на себе си. Много хора поддържат някакъв имидж, репутация, за която трябва да се грижат непрекъснато, а в същото време имат и друга страна. Остановява ги Мелстоп. Те непрекъснато се тревожат дали са казали или направили правилно нещо. Не и Роджер. Той си е винаги същият. Изглежда твърдо решен да изживее живота си толкова естествено, Колкото е възможно, доверието, което печели с поведението си, му помага в усилията му и на турнирите. Винаги беше в центъра на събранията, когато някой като него подхождаше рационално, силно и аргументирано кажеше: "Това е така е честно", тогава Дина Миката се променя. Друго е когато някой на висок глас заявеше мнението си, самият той трябвало да се грижи Федерер, да използва правилно възможностите си и в решителни ситуации да бъде там, казва Гимелстоп. Това беше ключът. Политически важният успех, за който съветът на играчите трябва да благодари на Федерер, според Гимелстоп, били успешните преговори за увеличение на накрадния фонд. Беше първият път, когато на турнирите от големия шлем и на тези от сериите Мастърс имаше значително повишение след едногодишни преговори US Open заявиха, че са готови между 2012 и 2017 година на практика да отвоят наградния си фонд от 26 на 50 милиона долара, а останалите мейджър турнири ги последваха. От Уимбълдън почти го отруиха от 11,8 на 34 милиона паунда. Претенциите на играчите бяха основателни, защото богатите турнири им плащаха относително малък дял от приходите си, както беше обичайно в спортния свят. Федерер му напомнял на главния герой от една негова любима книга, разказа ми накрая гимел Стоп, този От пътят на мирния войн, на име Сократ. Книгата е бестселър, а авторът и е бившият гимнастик от световна класа Дан Милман. В нея той описва как е променил начина си на живот съвсем съзнателно, разбирайки, че истинският войн всеки ден се изправя пред предизвикателствата на живота, Федерер също е постигнал това, Поставил е мъжкия тенис на по-високо съзнателно ниво, казва Гимел Стоп. Преди него в тениса беше прието, че състезателят трябва да бъде боец, необоздан състезател. Роджер даде ново определение и показа, че всеки може да бъде едновременно страстен и човечен. Той оказал голямо влияние върху обществото на играчите. Той показа също, че те могат да постигнат всичко, ако са обединени и са разумни. Попита Гимел Стоп дали може да си представи Федерер като шериф или като представител на професионалния тенис. Той не се поколеба дори за миг. Роджер трябва да бъде представител на всичко на този свят, на целия живот, разпали се той. Това може да звучи странно и вероятно не много уместно да го кажа. Но наистина го вярвам и вие може да напишете. През целия си живот не съм срещал човек като него. Ако човечеството трябва да бъде възстановено от нулата и за това аз трябва да избера една личност – той ще бъде моят номер едно. Това показва колко много вярвам в неговия характер. Гледам на него като най-доброто, което всички ние можем да бъдем. Разговорът ни завърши и когато исках да напусна студиото, Гимел Стоп ме задържа още малко. Искаше да ми разкаже още нещо, което според него беше типич, но за Федерер. Наскоро беше тук, в нашето студио. Беше след един матч, той дойде направо от корта, срещаше хора, медии и фенове но даде на всички толкова много, както само той можеше. Когато изключихме микрофоните, даде още много авток, Рафи, снима се с всички. После дойде при мен и попита как е Брандън. Не попита, как е синът ти. Той знаеше даже как се казва. Толкова е уравновесен, че живее винаги в сегашно време. Това се усеща дори и в онези моменти, в които предпочита да бъде някъде другаде. Същия ден срещнах Джим Къриер колегата на Гимелступ в Тенис Ченел. Хубавото за нашия спорт е, че Федерер толкова много го обича, че ще му остане верен. Каза четирикратният победител в турнирите от големия шлем. Вярвам, че Роджер ще бъде за тениса това, което беше Арнолд Палмър за голфа. Починалият през 2016 87 годишен американец печели само 7 мейджор титли, но беше най-популярният голф, играч, повече и от Джак Никлаус, който имаше 18 спечелени отличия. Прякорът му беше да Кинг, а феновете му бяха известни като армията на Арни. Федерер промени своя спорт в много отношения. Сигурен е кариер. Той е лидер. Погрижи се наградният фонд да се увеличи не само за топиграчите, а за всички. И създаде атмосфера на приятелско съперничество, каквато нямаше преди. Той ще остави голяма празнина след себе си, и ще има големи обувки, които трябва да бъдат напълнени. 43. Завещанието Когато Федерер се появи на тенис сцената, тя не беше много дружелюбно място. Колкото по-интернационални и оспорвани ставаха състезанията и колкото повече пари можеха да се спечелят, толкова по-груба ставаше атмосферата. През 70-те и 80-те години джентълменският някога спорт се превърна в джунгла, където етикетът не въжеше – а коректността в състезателната конкуренция се смяташе за егоцентризъм. Често се споменаваше за сцени и разправи, свързани с разпределението на наградния фонд. Таке да мъни ентрън, гласеше неписаното мото. Вземи, каквото можеш. И не връщай нищо, даже ако можеш, добави още. На сцената се появиха лошите момчета. Илия Настасе, Джими Конърс и Джон Макенроу. На дневен ред дойдоха скандалите. Конърс, който повече от десетилетие беше на и около върха, имаше менталитет на уличен боец и влияеше на всички. Воден от амбициозната си майка, левичарят гледаше на играчите от отсрещната страна на мрежата като на врагове, които искат да откраднат маслото от хляба му. Бьорн Борг пък беше капризният бог, чиято кариера профуча бързо и стремително като ураган, и не му остана време да се занимава с нищо друго, освен със собствени си проблеми. На 26 години, след няколко поражения от Джон Макенру, изгуби желание и се оттегли. Години по-късно направи забележително, но не много успешно завръщане. Джон Макенру пък беше нью-йоркският бунтар с гореща ирландска кръв, който смяташе, че целият тенис свят и най-вече съдиите заговорничат срещу него. Уважението към съперника по онова време беше сведено до минимум, а цялостната обстановка беше обтегната и враждебна. Конърс и Макенро се стремяха да притискат и обезличават съперника си, да сплашват съдиите, тогава играчите не можеха да се защитят с видеоповторение. Двамата се държаха враждебно и помежду си на Купа Дейвис в Швеция през 1984 г. не си говориха през цялото време, и накрая се стигна до разправи. Единни бяха само в омразата си срещу първия шампион в професионалната ера от източния блок, Иван Лендъл. Иван Грозни играеше като машина и в началото на кариерата си почти нямаше харизма, което заедно с происхода му го правеше аутсайдер. Бекер, както по-рано и Борг, се занимаваше предимно с себе си, особено след като стана най-младият победител на Уимбълдън. И хвърли Германия в невиждана тенис еуфория. Сам Прас, подобно на Едберг, по принцип беше твърде плах за световна звезда, и двамата не обичаха особено да бъдат на преден план и не можеха или не искаха да бъдат лидери. На австралийците Пат Кеш и Патрик Рафтър им липсваха необходимите успехи, а след най-добрата си година, през която спечели три турнира от големия шлем, Мат Свиландер изпадна в депресия, която се усили след смъртта на баща му. Агаси се превърна за сам в съперник, когато той превъзхождаше, но все по-често се осмеляваше да го провокира и атакува, като например с изказването, че сам прас изглеждал сякаш току, що е паднал от някое дърво. Още като тийнейджър Федерер има друга нагласа към своя спорт. За него противниците не са съперници, които да мрази, а колеги и спътници, които имат една и съща цел – да упражняват този пленителен спорт, възможно най-съвършено. Той се фокусира върху топката, не върху съперника. Добре възпитан и миролюбиво настроен, още от тинейджър е верен на лайт мотива. It is nice to be important, but it is more important to be nice, който никак не подхожда на тенисист, борещ се с конкуренцията всеки ден. За него това не е клише а мото, което се опитва да спазва в живота си, и то доста успешно. Когато ученическите години остават зад гърбът му и постига по-значителни успехи, отколкото е сънувал, пред него изниква въпросът как може да използва новото си положение, за да бъде по-полезен на спорта или в други области. Никак не е случайно, че основава фундацията си в края на 2003 малко след като печели първата си титла от големия шлем. Федерер приема за лична мисия да бъде представител на тениса, както и лидер, който иска да използва своето нарастващо влияние и известност, за да може този спорт да стане по-силен, по-популярен и по-уважаван. Това му се отдава със същата лекота, с която постига успехите си през годините, и дори му остава енергия и ентусиазъм да дава още и още на тениса толкова много, колкото никой не очаква от него. Любовта му към този спорт възпитава у него огромна съзнателна отговорност, той изглежда като пазител на наследството, което предишните поколения оставят след себе си. Пред инсайт, тенас, той казва веднъж. Често поглеждам назад и съм много благодарен на играчите, които стъпкаха пътя, народ Лейвър и на всички други. Знам, че много хора са вложили изключително много работа, за да бъде играта такава, каквато е днес. Аз съм модерната версия на тези играчи и често се замислям за бъдещето на този спорт, на къде трябва да върви. Понеже играя от доста време, мисля, че съм мост за това, което идва. С тази си нагласа, Федерер бързо се превръща в един от най-важните посланици на своя спорт. Често ме питат дали той е най-добрият, когато сме имали до сега, каза Никола Арзани от маркетинговия отдел на АТР. Много е лесно да се работи с него – защото отлично разбира каква е неговата отговорност. На всичко което прави, той се отдава напълно и изцяло. Не се заема с нещо само защото така трябва, а иска да знае точно защо се прави, кой ще има полза от това, защо за този или за онзи турнир е важно да се постъпи така или пък как да се работи с медиите. Във всичко което прави, е напълно ангажиран. Ентусиазмът му в този спорт е невероятен установил е отдавна и в Алегро, един от най-добрите му приятели. Това дава на тениса неповторим шанс, и то по целия свят същото е забелязал и Джон Макенро. Роджер се грижи за тениса. Той прегръща отговорността, която има като номер едно. Но Макенроу не успява да се въздържи от остра нападка към женския тенис. Ако погледнем жените, всичките все още се грижат само за себе си. Всъщност, това би могло да се твърди и за много мъже когато Адулф Оги, швейцарският специален съветник на ООН, го моли за сътрудничество по повод на Международната година на спорта и възпитанието, Федерер веднага приема. На 5 ноември 2004 година, заедно с Оги и генералния секретар на ООН Кофи Анан Федерер, обявява тази инициатива. Събитието се състоя в седалището на ООН в Нью Йорк. Почти година по-късно, в Двореца на нациите, в Женева той прочете предварителен доклад за събитието и тази задача изпълни с пълна отдаденост. Напълно съм убеден, че спортът може да помогне да бъдат победени пред раса, дъците, и да се построи мост между различните култури и нациите. Ако за това мога да дам своя скромен принос, ще го направя. Обосновава ангажимента си Федерер. Да помагам на другите в качеството си на посланик на спорта е много благородна мисия. Марк Майлс, директор на АТР, в продължение на 16 години, не може да повярва на очите си, когато след US Open 2004 Федерер и приятелката му Мирка Организи рад по своя инициатива ден за медиите в Хонг-Конг. Те искат да задоволят огромното любопитство към неговата личност и същевременно да насърчат азиатското раздвижване в тениса. Организаторите на финала на сезона в Шанхай също се радват на готовността за помощ от страна на Федерер, те го са помолили да открият тяхната нова зала. Той не само отива в Китай след един турнир в Банкок през 2005, но и остава там цял ден, дава интервю след интервю, играе с гостите на Централния корт и прекарва доста време с организатори, членове на правителството, медии и фенове. След вечерята посещава дори готвача. По този повод заявява: За мен не е задължение, но съм много горд, когато мога да подпомогна тениса или спорта въобще. Надявам се, че следващият номер едно ще прави същото. През годините Федерер достига лимита си като политик в тениса и признава, че вече не може да обединява всички интереси, независимо от това, че някои хора бяха готови на компромиси. В края на кариерата си е безсилен свидетел на все по-голямата пропаст между Асоциацията на тенисистите професионалисти АТР и Международната тенис Федерация. Итв която през 2018-та тотално преобразява Купа Дейвис. Подтикната от партньорство за милиарди с испанския футболист Жерар Пике и неговата компания Космос. Федерер винаги е бил скептичен към Международната федерация и нейната на кокошка Купа Дейвис. Затова се дистанцира от състезанието. Той намира остарелите методи и липсата на гъвкавост на функционерите за проява на твърдоглавие спрямо играчите щеше да бъде страхотно, ако всички можеха да се разберат помежду си и заедно да преценят, кое е най-доброто за тениса. Купа Дейвис, Лейвър Къп, ATP, ВТА, каза той през 2018 година в Мелбърн. Менеджерът му Тони Гоцик отива дори по-далече, конкуренцията с другите спортове е голяма, а ние сами се канибализираме, както се случва от години. Когато Гоцик и Федерер създават Лейвър Къп – новото състезание, в което отборът на Европа щеше да срещне отборът на останалия свят, те лично се срещат с много играчи и не са изненадани, когато получават доста откази. Все пак имат подкрепата на федерациите на Австралия и САЩ, както и тази на много от топ състезателите и не на последно място, на някои могъщи спонсори и дарители. Като политик в тениса, Федерер принципно е човек на АТР, по-малко на комитета на големия шлем, и въобще не, наитв. Не е също и нафта, женската асоциация, за разлика от Анди Мъри, който все по-често на висок глас се застъпва за жените. Всъщност и те имат полза от усилията на АТР да увеличи наградния фонд на тур, нирите от големия шлем. Не е особено близък и с американката Били Джин Кинг, водеща фигура в борбата за правата на жените в тениса. Веднъж наблюдавах как Кинг, дълго го чака на тренировъчната база на Уимбълдън и искаше да говори с него, когато той приближи. Изненадващо обаче той не се спря, продължи пътя си и отказа да позира за селфи с нея. Каза само, на нашата възраст не бива вече да си правим селфита. Дали Лейвър Къп ще стане част от наследството на Федерер и неговата успешна история, времето ще покаже. Към неговото завещание се числят издигането на мъж Кия Тенис на едно ново ниво, ролята му на обединяваща фигура, както и това, че създаде атмосфера на респект и чувство на взаимна принадлежност към тениса. Чрез своята човещина, неподправеност и популярност успя да създаде нови кръгове от почитатели на тази игра, като например много хора от по-старите поколения, които до тогава нямаха достъп до този спорт. Говоря за това от опит, защото моите родители Искат все повече да говорят с мен за тенис. А причината да се интересувате е Федерер. Скоро научих за една 95-годишна самотна госпожа, която гледала тенис мачове до късно през нощта, дори и такива без Федерер. Към завещанието му спада и новото определение, което той дава за това колко дълго може да се задържи на върха един играч, ако внимателно планира всичко и тренира усилено. През 2017 казва, за да огледаш добре общата картина, трябва малко да се отдръпнеш, за да се завърнеш още по-силен. Аз правих това през цялата си кариера. Не точно 6 месеца, но 2-3 пъти за година. Това много ми помогна, затова днес съм още тук, мотивиран и радостен да играя тенис. Друга заслуга на Федерер е, че прави завой към миналото и успява да покаже историята на тениса в нова светлина. Заветът му обаче преди всичко са незабравимите моменти, емоции и спомени, които оставя в съзнанието на хората, вдъхновението, което неговата личност е за мнозина. Мечтите, които се бужда най-вече у младото поколение. Неговото може би най-голямо завещание в спорта е това, че показа как една световна звезда може да бъде здраво стъпила на земята и да запази своята естественост, дружелюбност, скромност и човечност. 44 кози въпроси. Спорът за най-големите спортисти, музиканти, поети, композитори, художници. Списъкът е достатъчно дълъг и любима, запълваща вечерите тема, защото в крайна сметка никога не може да бъде решена. Колкото и да е забавно търсенето на най-добрия в някоя област, колкото и ожесточени спорове да предизвиква, в спорта сравненията между различните епохи са безсмислени. По какви критерии? Могат да се сравнят двама изтъкнати пилоти в историята на автомобилния спорт. Например, петкратният световен шампион във Формула 1, аржентинецът Хуан Мануел Фан Джо и британецът Луис Хамилтън. И двамата са състезатели в един и същи спорт. И двамата карат Мерцедес сребърна стрела. И все пак, макар и за кратко, Активният през 50-те години южноамериканец днес щеше да види задните светлини на британеца на старта, както и отново, когато бъде изпреварен с една обиколка. Но това означава ли, че той е най-лошият пилот? В английското езиково пространство се използва едно съкръщение, което няма нищо общо с козите Gold, а означава Greatest of All Time най-велик за всички времена. Но и в това понятие има основна грешка защото на всички времена обхваща и бъдещите епохи. Но кой ще се осмели да прави прогнози? Търсенето на най-големия състезател в историята на тениса е привлекателно тъкмо, защото в началото на хилядолетието има точно трима кандидати за тази титла – Федерер, Надал и Джокович. Безспорно е, че нивото в този техничен спорт, в който на изпитание, не са подложени единствено силата на мускулите и издръжливостта постоянно се покачва. Развитието на материалния сектор придава на тениса нова динамика от ракетите и кордите до топките. Смятаната по времето на Стефан Едберг за рекордна скорост при сервиса от 200 км в час днес редовно се преминава от много състезатели. Тренировачните планове стават по-точни и изчерпателни, храненето и фазите за почивка, по-оптимизирани, обслужването, по-интензивно, дори тактически се предлагат нови възможности благодарение на видеоанализите и проучването на данни. Преди играчите пътуваха сами или с треньора си и вечер си пиваха по някоя биричка, а днес приличат на предприемачи, които кръстосват по света с треньори, помощник треньори, фитнес треньори, физиотерапевти, менеджери и евентуално с отговорници за медиите и обмислят предварително всеки аспект от кариерата си ако днес някой гледа на видео как са се дуелирали Лейвър и Розол, колко бавно разиграват топката Борг и Макенроу и колко високо тя прехвърля мрежата в матч между Виландер и Виляс, непременно ще се запита дали това не са записи на забавен кадър. Това не значи, че днешните победители от големия шлем са непременно по-добри и по-талантливи от онези, които са играли с дървени ракети. Как може някой да сравнява тези изключителни майстори, когато изобщо не е виждал да играят някой от тях. Безспорно, чрез професионализирането на тениса, чрез непрекъснато растящата му популярност на световно ниво и чрез живите предавания се генерират все повече пари от телевизия и спонсори, и той стана един от най-силните спортове. Зад един талант, стигнал до топ 100, стоят стотици хиляди, които рано или късно ще трябва да погребат амбициите си. Преди не беше така. Преди всичко, след като богатите на традиции, турнири отвориха врати за професионалистите, които преди 1968 се състезаваха в собствените си първенства, потекоха повече пари към спорта, който ставаше все по-глобален. Освен доминиращите преди британци, американци, французи и австралийци, все повече се появяваха тенисисти от по-малки или нови нации като румънци, индийци, испанци, шведи, италианци, чилийци, аржентинци или граждани на Чехословакия. И всички се бореха в една и съща категория, за една и съща купа. После дойдоха германци, австрийци, швейцарци, японци, канадци, бразилци, още азиатци. Без съмнение по времето, когато пиша тази книга, съществуват неоспорими аргументи, че Федерер заслужава титлата «Най-добър играч в историята». Той пренаписа книгите на рекордите в много области и създаде нова дефиниция за периода, в който един играч може да се задържи на абсолютния връх. Това, че той постигна успехи в най-горещата и успорвана фаза на тениса до сега, говори много за него. За разлика от повечето предишни шампиони, спечели най-малко поведнъж всички важни трофеи на своя спорт, освен Олимпийска победа на сингъл за което се получава възможност веднъж на 4 години. Мнозина не вярваха, че ще постигне кариерен голям шлем заради превъзходството на Надал Наклей, но Федерер беше готов и чакаше своя шанс, точно като на Купа Дейвис. Това, че след него Надал и Джокович също спечелиха всички турнири от голем мия шлем, на пръв поглед обесценява постижението му. То показва обаче изключителните му способности, с които възобнови втората половина на кариерата си. Испанецът и сърбинат са сред най-важните доказателства на онези критици, които изследват подробно или отричат статута на доминиращ играч на Федерер. Аргументът, че не може да бъде поставен над съперник като надал, срещу когото има негативен баланс, звучи убедително, но куца. Факт е, че надал е първият, който поставя Федерер пред себе си. Всички знаем, че той е най-добрият играч на всички времена, е една от неговите стандартни фрази. Струва си да се анализира как испанецът поведе така категорично в директните двубои. Той спечели 23 от първите 33 дуела между тях, докато Федерер подобри баланса си на 15-23 с 5 победи в годините 2015-2017. Равносметката им е малко изкривена заради двубоите на Клей, които бяха 15 повече отколкото на друга настилка, и от които Надал спечели 13. По ирония балансът на Федерер срещу безспорно доминиращия специалист наклей щеше да бъде значително по-добър, ако самият той беше играл по-слабо. Тогава просто нямаше да има толкова мачове между двамата. Многото загуби на Клей го поставиха, както се вижда, психологически в по-трудна и неизгодна позиция спрямо надал. В тени са загубите водят до нови загуби, а за Федерер срещу надал, те се превърнаха във водопад точно три пъти той трябваше да преглътне пет поражения от него, едно след друго в рамките на година. Самият Федерер се дистанцира от дискусията за най-големия играч в тениса. Отдавна беше разбрал колко е трудно да се сравняват играчи от различни поколения. И беше против огромното значение, което се отдаваше на турнирите от големия шлем в тези сравнения. При това беше установил, че значението на тези състезания. Що се отнася до Australian Open – преди е било много по-малко, че много играчи преди 1968 изобщо не са допускани и че пътуванията до тях не чак толкова. Отдавна са били много скъпи и изисквали много повече време, отколкото сега. Осъзнах какви проблеми е имало поколението на Лейвър и Розуол и всички онези играчи, каза Федерер през 2009 в Мелбърн, говорейки по тази тема. Вероятно няма да узнаем, кой е най-големият играч в тениса, и това също е много хубаво, но е ясно, добави той, че ако някой спечели 35 титли от големия шлем, това е запазена марка в тениса. Възможно е да стана най-добрият играч за моята ера, но не и за всички времена. На много фенове им се струва ненужно да намират аргументи, които да говорят срещу него. Френският спортен вестник, Лъйкип стартира една интернет анкета след победата му на Australian Open през 2017 година, в която пита от гледна точка на всички спортове, Роджер Федерер ли е най-големият шампион в историята? 52% от участниците отговориха да. 45% интервюираният. Не знам колко интервюта е дал Федерер през живота си, трябва да са повече от хиляда дори не знам колко пъти самият аз съм имал привилегията лично да го интервюирам. На задължителните пресконференции и извън тях, през годините, в които го придружавах надлъж и шир по земното кълбо. Но знаех, че дори при маловажни или излишни пресконференции с него никога няма да ми е скучно, в случай, че някои журналисти не го попитат едно и също нещо за десети път. Но и в тези случаи той реагираше с очудващо търпение. Никога не беше груб, нелюбезен или агресивен. Никога не създаваше впечатление, че избягва някой въпрос или пък, че иска да прекрати интервюто. Напротив, накрая започваше сам да задава въпроси, сякаш имаше безкрайно много време и не го чакаха никакви ангажименти, точно като на разиграване. Не повтаря отговора на един и същи въпрос, като грамофон на плоча, а се опитва да добави различен аспект или друга гледна точка към това, което вече е казал. За разлика от някои свои колеги, които ясно показват, че на друга пресконференция са отговорили вече на някой въпрос, Федерер на практика никога не се драсни. Даже когато задаващият въпроса му показва малко уважение или издава голема професионална слабост. Когато нечи английски не е добър и зададеният въпрос понякога е без всякакъв смисъл, той е учтив и търпелив, и се стреми да разкаже нещо интересно или все пак да изтръгне някакъв отговор на безумното питане. Вероятно през годините Федерер е станал от онези тенисисти, които най-често чуват едни и същи въпроси, защото е един от малкото, който може да дава интервюта на три езика. Като последствие от тази готовност се получава така, че ангажиментите му към медиите продължават по-дълго от мачовете му. Международната част на задължителните пресконференции след среща по правило се води на английски, но той винаги отговаря на въпроси на журналисти от Швейцария, които биват зададени на швейцарски, немски и на френски, не говори добре италиански, за да може да дава информация на третия език, използван в Швейцария. Това, че на швейцарските интервюта винаги се промъкваха чуждестранни журналисти, е друга история преди или след пресата са наред електронните медии, най-различни телевизии, онни радиорепортери, които искат отговор на същите и на други въпроси, изречени в микрофона, на желан от тях език, колкото по-важен е турнират, толкова повече са те. След това са наред доброволните или не толкова доброволните индивидуални интервюта, които се очакват от една световна звезда, от страна на организаторите на турнира, спонсорите или от по-големите медии. Докато американците или британците, като Анди Мъри, трябва да дават и интервютата си на един език – Федере Рима, така да се каже, от частта да бъде питан на още два езика. При от националната част се ограничаваше до испански, при джокович, до сръбски и тези интервюта траеха доста по-кратко, отколкото при него, защото по правило те бяха обградени от малко са народници журналисти. В International Tennis Writers Association, Асоциацията на активните тенис журналисти, от 109 души 16 бяха от Швейцария, приблизително 15%. Никак не е зле за една страна с малко повече от 8 милиона жители, което е 0,11% от населението на Земята. За разлика от Мартина Хингис, която отказваше да дава интервюта на майчиния си език, Федерер не се е оплакал, поне не публично, че още трябва да говори на швейцарски немски, въпреки че така се обслужва един малък пазар. Но точно този, който го вълнува най-много. За Вавринка беше по-просто, защото той не говореше немски и ползваше английски и френски. Винаги ми е правило впечатление, че на майчиния си език Федерер дава спонтанни и доста изчерпателни отговори, понеже словесното му богатство беше най-голямо и не трябваше да преценява изказванията си. Когато през 2008 година, след първата си загуба на финала на Уимбълдън, промълви с треперещ глас. Аз съм смазан, изрази много повече емоции, отколкото във всичките си други изречения. Винаги използваше типично швейцарски думи и изрази, въпреки че идваше за малко в родината си, той е много отворен към швейцарските медии и понякога позволява спонтанни погледи към личния си живот. През 2018 в Калифорния проведох с него интервю с много лични въпроси и в моята редакция се роди идеята да го публикуваме на английски на уебсайта ни. Когато го попитах дали е съгласен, той отказа. Не всеки трябвало да знае всичко за него. Федерер бързо беше разбрал, че на трите езика изпъкват различни аспекти на неговата личност. На всички езици говоря различно. На френски се спирам повече в света на тениса, на техниката и на физическите тренировки, защото това го правя с Пиер Паганини и говорим на този език, каза той в Монреал през 2017 година. А и мисля за училище, защото от 14 до 16 годишна възраст ходех в едно френско училище в Лозана. Когато говоря френски, се чувствам като тинейджър, останал някъде в 90-те години. На английски говоря свободно, без напрежение. И вкъщи говорим английски. Той не е сложен, глобален е и е доста свързан с моето пътуващо аз. Същността му обаче най-добре се проявява, говорейки швейцарски немски. Този език, това е моето семейство, моята родина, това съм аз, какъвто съм наистина, чрез многоязичните интервюта, той се научи да познава себе си. Мисля, че не си въобразявам. На него много му допадаха разговорите с журналистите. Поне такова впечатление оставеше у нас той се постара да извади най-доброто от неизменното в интервютата. За себе си, но преди всичко за тениса, който му беше на сърцето. Дори давайки интересни, забавни или откровени отговори и разказвайки вицове, помагаше на своя спорт да стане по-популярен сред обществеността и да разпръсква своето вълшебство, което намираше у него. Когато през 2017 година го попитаха не му ли пречи след значителен успех да отиде веднага на пресконференция. Той отрече и даде отговор, който ласкаеше медиите. Естествено, трудно е да се сбогуваш с приятелите си, които понякога са отишли на другия край на света, за да гледат някой финал. Но вие сте част от този процес, а също и от живота ми. Отдавна се знае, че когато успея да ви дам добър отговор, си доставям огромно удоволствие. Мисля, че е важно да дойда при вас. И да обясня как се чувствам. Това помага и на мен. Не бих могъл директно да офейкам, за да празнувам в някой нощен клуб. Това отношение доведе до там, че Федерер беше издигнат в най-любим тенисист на медиите. Когато Асоциацията на тенис журналистите трябваше да избира своя играч на годината, той печелеше първото място през първите три години. Защото и в работата си с медиите успяваше винаги да изненада хората, да ги смае. Понякога си мисля, Прекалено е добър, за да бъде истински, каза германската ми колежка Дорис Хенкел, която още от самото начало следи отблизо кариерата на Федерер. Присъствала съм на толкова много пресконференции с него, но след всяка си мисля, е, струваше си и този път. Федерер успя да накара журналистите да забравят, че са нарушители на реда, че му крадат от времето и че задават тъпи въпроси. Като тийнейджър, винаги благода реше, когато на турнир. Някой го настигне за да го интервюира. Ако някой журналист си запазеше 10 минути за интервю, получаваше наистина 10 минути и можеше да бъде сигурен, че за това време Федерер му е подарил цялото си внимание. Най-малко в неговата лига на известните това не беше приемливо. Той беше мил и ни приена сериозно, въпреки че не ни познава. Хваляха се, например, двама чешки журналисти след като проведоха дълго интервю с него в Прага след Лейвър Къп. От собствен опит знаеха, че това е неразбираемо за звездите в спор. Та. При това Федерер можеше да направи очудващо точен преглед на деня. Винаги поздравява журналистите в препълнената зала, тези, които познава, заговаря по име. Внимава много върху въпросите и отговорите си и дни по-късно е в състояние не само да възстанови отделни диалози, ами, и си спомни кой журналист, какъв въпрос му е задал. Швейцарската телевизионна журналистка Клаудия Мур, например, беше много изненадана, когато Федерер я срещнал на един турнир и я поздравил с въпрос дали я оздравяла. Няколко седмици преди това му бях казала, че съм настинала и че трябва да стои далеч от мен. И той още си спомняше това. Човекът ти изглежда имаше слонска памет. За разлика от другите играчи, които бяха свръхчувствителни по отношение на медиите, на Федерер му трябваше много, за да реагира на някоя статия или коментар. На него му се наложи рано да стане дебелокош към писанията на журналистите. В годините преди първата му победа на Уимбълдън, когато на празно се стара, еше да направи пробив и трябваше да обяснява необясними загуби, той се превърна в обект на различни коментари, злобни и хапливи карикатури и така придоби закалката си. Понякога след пресконференция имах чувството, че са ме завързали за краката и са ме раздрусали силно с главата надолу, каза той след третата си победа на Уимбълдън. Излизах навън и си казвах, ок, сега трябва да премисля целия си тенис. Но Федерер бързо разбира, че медиите са склонни да преувеличават, че много от коментарите се базират на някаква моментна снимка и взаимовръзката из други събития, че тонът на публикациите – рязко може да се смени. В този период, през конференциите, бяха проблемни, защото оставяха след себе си следи. Журналистите постоянно ме питаха, какво става с теб? Няма ли да е по-добре с нов треньор? Какво се случва с форхенда ти? Постоянните отговори на негативни въпроси ми дойдоха в повече, от друга страна, беше странно, че трябваше да се обяснявам като номер две в света – Федерер добавя, че в началото на кариерата си дори се е страхувал от медиите и очаквал те да пишат лоши неща за него. Представата му се променила, когато през декември 1999 г. трябвало да посети Тридневния университет на Атр в Монте Карло, където учили младите професионалисти какви предизвикателства очакват топ играчите и как да ги избегнат. Един от преподавателите там бил френският тенис журналист Филип Буан. Той разяснил, че медиите са тези, които създават образа на един спортист и който не се отнася добре към журналистите, да не очаква да бъде представен в добра светлина, защото и те са хора. Федерер бил единственият, който го слушал внимателно, забелязал Буан. Той веднага схвана всичко и го използва по тази причина, беше загубил страха си от пресата, потвърждава Федерер. Там забелязах, че медиите могат да помогнат на нас, играчите, да подобрим имиджа си, а ние на тях да напишат хубави истории. При всички статии, които написах за него, се е случвало много рядко да реагира. Приемаше сериозна критика, стига да беше аргументирана, както през 2010, когато по неясни причини се отказа от купа Дейвис в Казахстан и заряза Швейцария, която отпадна от състезанието почти не се е случвало да чете готовите интервюта и да дава благословията си, преди да бъдат отпечатани. Всъщност, веднъж ми се обади за едно интервю. Беше 3 юли 2004 година, в навечерието на финала на Уимбълдън. Колегата ми Симон и аз прибирахме багажа си, когато мобилният ми извъня и на екрана се изписа Вавринец. От другата страна на линията обаче не беше Мирка, а Роджер. На следващия ден, Трябваше да излезе голямо интервю с приятелката му и преди няколко часа и го бях пратил на имейл, за да го прочете. Това, че сега не тя, а той ми звънеше, не изглеждаше никак добре. В това интервю Мирка говореше за ежедневието си, за отношението и към него, за децата и брака. Имах лошо предчувствие и за миг се оплаших, че Роджер иска да спре публикацията, само че вече беше късно. Във всеки случай, беше за нещо важно, щом като лично беше грабнал телефона вечерта преди най-важния си финал за годината. Той се опита да отгадне мислите ми, с което често се забавляваше. Бързо разсея съмненията ми. Искаше само да уточним отговора на един въпрос, в който дори не ставаше дума за него, а за ретоща обли. Той помоли само тази част да бъде формулирана по-конкретно, за да не ядосваме приятеля му, и започна да ми диктува отговора на Мирка. Рето не иска да рискува работата си в банката и досега използва целия си годишен отпуск заради нас. Сега, благодарение на големи отстъпки от страна на своя работодател, той получи неплатен отпуск. На следващия ден победи Родик в 4 сета. 46 достъпният. Срещнах Деймиан в отдалечен ъгъл на Индиан Уелс в края на корт 7, където един матч между жени беше към края си. 28-годишният калифорниец беше пристигнал в Цуацхела, и от Сан-Франциско, както винаги през Март. И както винаги, заради него, заради Федерер. В действителност, Деймиан се казваше друго яче, но ме помоли да не публикувам истинското му име, искаше да използвам само псевдонима му Фетфен. Под яркото калифорнийско слънце започна да разказва, как на 8 започнал да играе тенис как на 12 преживял загубата на своя идол Пит, съм прас на Уим Бълдън от някой си Роджер Федерер. Как си мислял? Кой е този тип? Как след една или две години сам станал фен на този тип? Както и всичките ми приятели от тениса. Как започнал да събира снимки на Федерер и да записва мачовете му, най-напред на VHS касети. Как архивът му растял и растял. Вече имам стотици от тях след години мога да ги разглеждам отново и да кажа. Роджер Федерер беше просто фантастичен, как от тогава пропуснал само един негов матч, може би един или два. Деймиан бил на 21, когато за първи път видял Федерер да играе наживо на живо на Индиан Уелс. Да го видя със собствените си очи, само на няколко метра от мен и да видя колко е спокоен и лежерен. След това за мен нямаше спиране. Меш довременно беше направил уебсайт за фенове FedererFan07.com. Обслужваше го активно и сега. Пишеше статии, качваше снимки и новини. По някое време го забелязали Уилсън и Найк и започнали да го снабдяват с материали, които той трябвало да публикува. През следващата година, 2012, потърсил личен контакт с Роджер Федерер, изпращал на Тони Гоцик, който тогава бил още приимк, отначало имейли, после истинско, облепено с марки писмо, адресирано до Кливланд, Охайо. Изненадващо получих от Готсик имейл. Ако успееш да дойдеш на Индиан Уелс няколко дни по-рано, ще мога нещо да уредя. Бях извън себе си от радост и започнах като луд да тичам из къщата. Вместо през уикенда Деймиан, който работил като менеджер продажби, тръгнал от Сан-Франциско за Индиан Уелс още в четвъртък. Бях обзет от приток на адреналин, не можех да повярвам, че ще се срещна с Роджер Федерер. Срещата се състояла в рамките на Meet and Greet, организирана от фирмата за производство на ракети Уилсън. И Деймиан прекарал около 5 минути с Федерер, само той и неговият идол. Пет минути, които му се сторили цяла вечност. Забавлявахме се, все едно, че бяхме най-добри приятели, разказва Деймиан. Той си спомняше дори къде точно бях застанал по време на тренировката му. Аз бях отишъл един час по-рано. Това показва как винаги забелязва всичко, което се случва около него. Има невероятно силна памет, бил напълно въодушевен, когато Федерер му казал, че познава сайта му. Това ме шокира, мислех, че моето занимание е без значение за него. Истории като тази на Деймиан, който на матч за Африка в Силициевата долина се среща с Федерер за втори път, Бях чувал много през годините. Мога да кажа със сигурност. Феновете на Федерер са направили добър избор. Не познавам друг спортист, който така да се раздава за своите почитатели. Например, както за членовете на фен-клуба Фанс 4 Роджер, който беше създаден през 2005 в Швейцария. През годините той достигна 750 членове от различни страни, между които Чили и Индия. Ние сме голямо семейство от цял свят, казва Дорис Лоуфел, основателка и оправляващ член. Много от нас се срещат за първи път, хора, които при други обстоятелства никога нямаше да се запознаят. Понякога някой от тях резервират групови полети и идват в Швейцария. Забавляват се с най-различни дейности, правят шоколад, карат колела или промиват злато. Веднъж варихме бира за 30-я рожден ден на Роджер, разказва Люфел. На Суис Индорс, в базе от членовете на фен клуба по правило се срещат лично със своя любимец. На срещата е забранено да се правят снимки и да се качват в социалната мрежа. Но през 2017 година Федерер се снима с всеки присъстващ по-отделно. Бяха дошли около 120 души. През годините той се стараеше все повече да поддържа контакт с феновете си, винаги се отзоваваше. По принцип не смяташе, че шумотевицата, която неизменно го съпътстваше на турнирите, му пречи и не се опитваше да я отстрани от пътя си. Беше свикнал с нея и дори активно я търсеше. Хубаво е и аз много се радвам, че има такъв интерес към моята личност, каза той след 20-та си титла от големия шлем. Щастлив съм, че хората още ме гледат с удоволствие. И се радвам преди всичко, че още обичам играта и всичко свързано с нея. Да споделям всичко е от голямо значение за мен. Това не беше първият или единственият път, когато твърдеше, че реакцията на зрителите е важна за него. Аз не съм само играч, а и шоумен. Не е важен само моят успех, а и този на турнира. Когато зрителите в Сан Хосе си тръгнат от матч за Африка или пък от Индиан Уелс си отидат в къщи и си мислят «Хей, това беше страхотно, този тип е радостен от играта си, той обича тениса, даде всичко от себе си, и си говори с нас. Това също е много важно за мен, когато колегата Бил Саймън от Inside Tennis веднъж разговаряше с него за това колко е популярен и каза, че известността му е придобила размерите на Битълмания. Федерер отговори: Това как топло ме посрещат навсякъде и фактът, че хората ме приемат като играч, но и като личност, означава много за мен. Той оценява от това, че толкова много от неговите шапки, тениски и ракети се продават и хората по този начин се чувствали свързани с него. И му било важно, че имал възможност да се фотографира с почитателите си и да им дава автографи, като по този начин сбъдвал мечтите им. Има много хора, които никога няма да дойдат на турнир, защото е твърде скъпо или защото трябва да дойдат от много далече. Винаги си казвам, че вероятно няма да видя никога повече човека, с когото се снимам и за това се опитвам да направя този момент, не за него, той държи да подпише лично всяка му за автограф, която пристигне по пощата, отказва да бъде заместен от машина. Ако някой сравни предишните му подписи с тези от днес, ще забележи, че сега автографите му са станали по-къси и по-простички, така може за определено време да подпише повече. Когато седмичното списание Штерн попита Федерер защо е най-популярният спортист в света, той каза, че и на него му е трудно да разбере. Още повече, че никога не се е стремил непременно да бъде толкова обичан. Винаги съм се опитвал да бъда естествен, например чрез фейрплей. Някой може би искат малко повече. Може би е заради спокойната ми природа. Все пак съм швейцарец. Разбира се, успехът много помага, често играе пред многобройна публика и се държа достатъчно добре. Може би хората си казват, той е прекрасен идол за децата ми в същото интервю потвърди предположението, че неговата емоционалност също буди симпатии у зрителите. След спечелен или изгубен матч плачех. Хората виждат какво означава това за мен и ме разбират, когато кажа «Аз обичам тениса». В последствие се радвам, че съм показал емоциите си. Фактът, че Федерер произхожда от малка, неутрална страна, е благоприятен от гледна точка на това, че хора от много нации се идентифицират с него, германците, за това, че е израснал само на няколко километра от границата им, често ходи в Германия. И там също отпразнува големи успехи французите, защото говори езика им и изразява същността си по доста елегантен начин. Британците, защото му предоставиха светилището си, и там той успя да направи първия си пробив, Уимбълдън южноафриканците, защото майка му произхожда от там и защото фундация му е много активна. Австралийците, защото някога семейството му почти е щяло да емигрира в страната им. Азиатците и американците, защото независимо от происхода си, боготворят този спорт. Що се отнася до почитателите му във Фейсбук и Туитър, през 2018 той зае второ място сред тенис състезателите последователите му от 27,2 милиона бяха с около 10% по-малко от тези на Рафаел Надал – 30,1 милиона. Испанецът допада много на младата публика, която е най-активна в социалните мрежи. В годишната класа ЦИЯ по популярност на АТР, в която могат да участват всички, в продължение на 16 години от 2003 година, имаше винаги един победител – Федерер, който получаваше повече от половината гласове. За много от неговите фенове, то е най-важното, изпълва живота им със съдържание, независимо от коя страна са. Като индийката Матхумита, която веднъж ми писа, че е благодарна на Господ за това, че има щастието да живее по едно и също време със своя любимец. Когато през 2008 той загуби финала на Уимбълдън, тя не яла цял ден и в продължение на седмици не могла да спи. Познавам работещи жени, които си вземат отпуск по време на турнирите, и се записват доброволки, например в превозна служба, която обслужва даден турнир, надявайки се по този начин и с малко късмет да влязат в контакт с Федерер или някого от антуража му. Има една белгийка, Тани, която следва Федерер по света и на всяка тренировка и при всеки повод за автографи, тя е там и даже го поздравява с швейцарско-немския израз – «Цхумиец» немалко хора намират в негово лице опора в тежки времена. След земетресението в Осака през март, много от нас бяха депресирани, разказа японецът Фуюки от Осака. Когато видяхме Федерер да играе, осъзнахме, че имаме щастието да сме живи и да се наслаждаваме на неговия превъзходен тенис, те му написали писмо, за да изразят благодарността си. Двама от нас отидоха на Индиан Уелс, за да му го връчат. Роджер ги приел, Намерил думи за отеха и ги прегърнал. Такива преживявания са незабравими за почитателите. Ние сме щастливи, че сме негови фенове, казва Фуюки. В Цао Пауло по време на турнето на Федерер се запознах с Едгард Раул Гомес Нето, който с часове го чакаше пред стадион и бира по 26-годишният студент разказа, че веднъж разменил няколко думи с Федерер на US Open. И това определило живота му. Той носеше със себе си знаме, наполовина бразилско, наполовина с цветовете на Швейцария и каза, заради този човек се чувствам наполовина швейцарец. Той имаше същата прическа като Федерер, същите дрехи и краеше дори с същата ракета. Въпреки, че с някоя друга марка сигурно щеше да се справи по-добре, каза още, че никога не изпуска негов матч. На един изпит преда дох работата си само с един отговор, за да офейкам по-бързо, защото той играеше. За мен той е светец, а не обикновен човек. 47. Отличаваният. Колко почести може да понесе един човек? Често си задавам този въпрос, когато Роджер получи следващото си отличие, следващото си признание и следващата награда. Не бих могъл дори да си представя всичко в неговата ширина и пълнота. Впрочем, от време на време имах чувството, че той реагира все по-дистанцирано на много чествания. Въпреки че външно не му личеше, какво искам да кажа? Той приемаше с прикрита усмивка и сипващите се като лавина върху него почести. Знаеше, че на тези събития ставаше дума повече за слава, отколкото за уважение, защото много хора се надяваха да привлекат внимание към себе си чрез неговата популярност. Само да отбележа, кой има смелостта или арогантността да не приеме едно признание, както Боб Дилан не прие Нобеловата награда за литература, и да го пренепрегне неуважително. Трябваше ли Федерер да благодари и да откаже, когато университетът в Базел го направи доктор хонорис кауза по медицина, в случай че това изобщо беше възможно. Университетът, в който кракът му не е стъпвал като студент, получи огромно внимание заради този жест. И тук можем да открием мотив. В този случай се казваше, че Федерер е почетен за неговия принос повеличаването увеличаването на авторитета на град Базел и на Швейцария в международен план, както и на примера му като спортист, чрез който призовава хората от цял свят към повече движение, насърчавайки опазването на здравето. Бяха споменати и ангажиментите на фундацията му. Федерер не отказа почетната докторска титла, но не я получи лично. Изказа благодарностите си в видеопослание, показвайки целия си чар. Говореше за грандиозна, голяма чест, и каза, че целта му още от малък никога не е била да получи докторска титла от престижното учебно заведение в Базел. Малко послъга накрая, като добави. Но го направих и се радвам така, сякаш съм спечелил титла от голем мия шлем. Изобилието и многообразието на неговите отличия доказва, че той е приеман като изключително явление в кръга на известните световни звезди, погледнато от най-различни агли. Заради човешките си и спортни качества, успехите, също и заради почти небудещата полярни мнения личност и происхода си той беше идеалният кандидат за такива чествания. Никога не правеше скандали и фундацията му в Африка беше още активна. И признанията започнаха. През януари 2004 година, когато първата купа от Уим Бълдън беше вече в шкафа с трофеите му, беше избран от телевизионната публика за швейцарец на годината – едно носещо престиж, отличие, което се връчваше в родината му. След това стана трудно да се следят подобни прояви. Някъде около 2006 когато на върха на своето господство, почти нямаше избор на спортист, който да не е спечелил. Самите медии като USA Today, САЩ, ВВС, Англия, Ел Екоипе, Франция или газета Делоспорт, Италия, го поставяха на първо място в избора си. В началото номинациите му бяха отредени само в спортния свят. Като най-важното отличие, изборът на специалната комисия Лауреус за спортист на годината в света, което Федерер спечели като спортист пет пъти 2005, 2006, 2007, 2008 и 2018 година, всеки път на базата на успехите му от предната година. И при връчването на Атр, наградите не му се разминаваше. Пет пъти беше провъзгласяван за тенисист на годината в по-напреднала възраст получи наградата за връщане на годината. Изразителни са серийните му победи в две други категории. От 2003 до 2018 беше непрекъснато избиран за най-популярен спортист от феновете на АТР, а наградата за спортсменство на името на Стефан Едберг печелеше почти всяка година, общо 13 пъти. Тя се връчва след гласуване на тенисистите именно на онзи играч, който е показал най-високо равнище на професионализъм и почтеност през сезона, отличил се е с максимум фейрплей и с дейностите си извън корта, е допринесъл за повишаване популярността на тениса. Една награда, създадена специално за Федерер, на 25 годишна възраст, получи забележително признание. Швейцарските пощи нарушиха принципа си да не увековечават на пощенските си марки още живи легенди на еднофранковата юбилейна марка, която беше представена в кметството в Базел в негово присъствие, беше изобразен той с купата от Уимбълдън. Шефът на учреждението Ори Гиги защити специалното издание с изказването, ако някъде на световно ниво има друга такава личност от Швейцария, която да бъде сравнима с това, което е Роджер Федерер в тениса, готов съм да го направя повторно сред отличията на Федерер имаше и истински перли. През 2006 списание People го постави в класацията си най-секси мъж в света, което изключително го забавляваше. Затова днес съм облечен, шегуваше се той на финала на сезона в Шанхай. Така можем нормално да си говорим помежду си, без да се вълнуваме, 4 години по-късно беше отново в обектива на същото списание. Този път в рубриката 25 секси градни коша, за които трябва да сме благодарни родният му град Базел не остана по-назад. Засвидетелстваха полагащата му се чест, като го провъзгласиха за почетен жител на Шпаленберг, Бутиков квартал в Базел. Всъщност, месинговата табелка с името му беше поставена в Стария град с една година за къснение. Толкова беше важно начинанието. Докъде стигна популярността на Федерер извън спорта, разкрив свое изследване през 2011 институтът по репутация. Най-напред там обработили списък с 54 имена на най-известните и популярни личности от областта на политиката, бизнеса, културата и спорта. Тези имена били представени на 51 055 души в 25 страни избрани по демографски признак, като те трябвало срещу всяко от тях да определят колко е обичан, уважаван, възхитителен или достоен за доверие човекът, използвайки точки от 0 до 100 беше очудващо какво излезе. Зад безспорния победител Нелсън Мандела, борец против апартейда, а по-късно президент на Южна Африка, на второ място изкочи Федерер. Пред доказани и социално ангажирани хора като Бил Гейтс или Лоран Бъфет, пред предизвикващите симпатия кралица Елизабет II Римско или Далай Лама, пред основателя на Apple, Стив Джобс или Боно, фронтмена на Ю-2 и даже пред действащия тогава папа Бенедикт, 16 римско. Известността на Федерер през цялата му кариера е облагодетелствана от обстоятелството, че като тенис играч винаги се бори за трофеи в някоя част на земното кълбо и лицето му по цели часове присъства в дневните на хората. Според Форбс, през 2009 година той е бил третото най-силно присъстващо лице в пресата след президента на САЩ Барак Обама и рапъра 50 Сент три години по-късно беше на второ място, но този път след Лейди Гага. Скоро спортният свят отесня на Федерер благодарение на филантропските му дейности. Когато списание Тайм го постави в списъка на 100 най-влиятелни личности, той зае първото място в категория Титани. Обращението написа Бил Гейтс, основателят на Microsoft, който му помагаше при благотворителните изяви в САЩ. Там се казваше – за всички негови фенове ще бъде тъжен денят, в който той ще закачи ракетата си на пирона. Но можем да намерим утешение, знаеки, че той се чувства задължен да направи света едно по-добро място. Още преди 11 години Федерер се появи в същото списание в категорията Герой и пионери. Тогава обращението написа австралийската тенис легенда Рот Лейвър. Там се казваше, когато говориш с Роджер, имаш чувството, че си важен – без значение дали си фен, съперник или пък скърцащ старец като мен. Може би най-голямата чест му беше засвидетелствана през 2006 година в Бил, председалището на швейцарската тенис федерация, когато една улица беше кръстена на него. В прекалената възторженост на този празничен момент, изпълнителите на идеята допуснали малка типографска грешка. Свързващите чертички на Рогер Федерер Олее били поставени по-високо, Табелите трябвало да се свалят и да се заменят с поправени. Независимо от това, че беше само една уличка, дълга 400 метра, кръщаването и на негово име го накара да се просълзи в краткото си обращение, при което гласът му секна: много съм развълнуван, защото някога тук започна всичко, каза Федерер, който постави основата на професионалната си кариера тук на това място. По-късно същия следобед каза на поканените на дискусия младежи и вие трябва да мечтаете. Част пето римско. Оттеглянето. Добавено от HTTPS. 4 ти МИ. 2023 година. 48. -м. Хубаво е понякога да поплачеш. 23 септември 2022. -ра. В спорта е трудно да се намерят приказни сбогувания и въпреки, че Федерер загубва последния си професионален матч, може да се твърди, че това е едно от тях. За обиколен от съперници, превърнали се в съотборници на Дал, Джокович и Мъри в отбора на Европа за Лейвър Къп, Федерер организира едноседмично импровизирано прощално парти. Голямата четворка тренират заедно в о 2 арена пред около 15 000 крещящи фенове, а мъжете се подреждат за гала вечеря. И сякаш заприличва повече на нещо от филм за Джеймс Бонд. Федерер и Надал се събират за мач на двойки, в който имат два мачбола срещу американците Франси Тиафо и Джак Сок, но уви не успяват. Това, което последва, е една от най-емоционалните сцени от последните години с Федерер, говорещ на корта и Рафа, Новак, Анди и други просълзени, наред с Роджер. Хубаво е понякога да поплачеш, казва Федерер след това. Точно на това се надявах, да бъда доволен в края на кариерата си, по-рано на корта Федерер, също става емоционален. Това беше перфектното пътуване. И бих го повторил отново и отново, казва той, преди да се просълзи. 49. Какво крие бъдещето? Уимбълдън, 4 юли 2023 година. Присъствието на Федерер на последващите издания на Уимбълдън беше удивително напомняне за неговия афинитет към спорта през целия си живот осезаемият ефект от присъствието му се усещаше както на корта, така и извън него. Феновете по целия свят се зарадваха на невероятната възможност да наблюдават великия тенис отново на светите кортове на Уимбълдън. Да бъдеш в централния корт във вторник следовет означаваше да ни напомнят, че въпреки, че сме обсебени от неща като спечелени титли от големия шлем, има и други начини за измерване на величието. Единият от тези начини е как един спортист кара хората да се чувстват и в това отношение Роджер Федерер е почти недосегаем във всички спортове. При първото си публично завръщане в All England Club след официалното си отказване миналата година, Федерер беше посрещнат отново като крал, за това, че е тук на Уимбълдън. Уместно Федерер застана в кралската ложа и помаха на поданиците си, той бе монарх в кремав костюм, който пое аплодирането, докато те отдаваха вокалната си почит. Тенис кралски особи – както го изрази Анди Мъри в интервюто си на Корта, след като победи Райан Пенистън пред одобряващия Федерер. Със сигурност никога няма да има толкова популярен шампион на Уимбълдън. Това не са само рекорд, дните 8 титли на сингъл, при мъжете, това е начинът, по който той говори толкова много за това, как Уимбълдън мисли за себе си, грациозен, артистичен, най-добрият. От гледна точка на чистите титли, Федерер вече не е най-добрият. В над. Преварата от големия шлем, той сега изостава както от Новак Джокович, така и от Рафаел Надал, макар и рекордът му от 8 титли на Уимбълдън да е непоклатим. Но идеята, че всичко това има значение за най-отдадените му фенове, от които толкова много все още правят поклонение на Уимбълдън всяка година, свидетели на хилядите, които продължават да си падат по неговата гама от артикули. РФ е смешно. Той винаги ще бъде най-добрият за тях. Точно както Надал и Джокович, винаги ще бъдат почитани от многобройните си поддръжници заради техните качества, които надхвърлят тениса. Дебатът за най-великия на всички времена голд. Винаги ще има и трябва да има както обективен, така и субективен подраздел. Тенисът, подобно на повечето индивидуални спортове, е толкова свързан с химията между поддръжник и спортист, и това е много повече от обикновени титли. Друг елемент за това, как се запомнят спортните звезди е това, което правят след оттеглянето си. В тениса повсеместното присъствие на Джон Макенру означава, че той продължава да бъде много видима и поляризираща фигура в спорта. В края на спектъра е Пит Съмпрас, носител на рекорда за мъже от големия шлем преди появата на Федерер, но той беше почти напълно невидим след отказването си през 2002 година с изключение на набързо организираното завръщане на Уимбълдън през 2009 година, за да види как Федерер разбива рекорда му от големия шлем. За някой това добавя към легендата и мистиката на Съмпраз и това, че той е бил толкова неуловим след оттеглянето си, за други това прави постиженията му по-лесни за забравяне. Къде тогава ще седи Федерер в този спектър? За момента не бърза да се ангажира с нищо. През 2005 година по пътя към третата си титла от Уимбълдън, Федерер казва «Наистина очаквам с нетърпение деня, в който ще се оттегля и мога да се върна и просто да пия чай, нали разбирате, на терасата. Вторник, 4 юли, беше такъв ден за Федерер, чийто основен ангажимент в момента изглежда е да живее най-добрия си живот. Предната събота той посещава на концерт на Елтън Джон в Цюрих, след това бе на сцената с Soulplay, изпълнявайки перкусиите на песента Дон, Ти Паник, преди да последва пълноценно интервю с колегата от Уимбълдън Сю Баркър в понеделник до почетното появяване във вторник на Централния корт. По-ранните разходки тази година включват каране на ски за първи път от 15 години, посещение в Нью-Йорк за съвместно домакинство на Мет Гала, и отскачане до Франция за седмицата на модата в Париж. Той също така разкри през януари, че е бил част от арт, инсталация в Венеция, която го включваше да се съблече до бельо и да бъде покрит с син гипс. Следва основната му дейност след прекратяването. Да прекарва достатъчно време с съпругата си и четирите си деца в дома си в Швейцария за първи път, откакто стана баща през 2009 година. Освен всичко това, Федерер – има няколко ангажимента. Той има бизнес интереси, които трябва да управлява, включително Team 8, спортната и развлекателна компания, на която той е съосновател, която менажира играчи като бъдещите американци Коко Гауф и Бен Шелтън и организира годишното събитие Лавер Къп, което се опитва да бъде версията на тениса на Райдър Къп. Въпреки, че вече не играе, Федерер ще присъства видимо на следващата итерация на Лейвър Къп във Ванкувър през септември, поемайки ролята на нещо като бок на тениса. Федерер също така е инвеститор в швейцарската марка обувки за бягане ON, която привлече световната номер едно при жените и гаш вионтек по-рано тази година. Той също така има редица ангажименти с различни спонсори, като посещаване на събития и заснемане на реклами. От по-висок клас като Mercedes-Benz и Rolex, до такива като Uniclo и софтуера за сателитна навигация Waze. Има и собствена фондация, която се бори с детската бедност. През март той посети Лесото, една от реддицата южноафрикански страни, в които работи фондацията. Що се отнася до тениса, Федерер стана малко по-видимо присъствие през последните няколко седмици, първо посети Хале, където спечели турнира 10 пъти миналия месец, преди пътуването си до Уимбълдън. Очаква се той да посети още няколко събития тази година, но той не се е регистрирал за каквото и да е експертизъм или треньорство. Двата най-често срещани назначения за видни играчи. Федерер би обмислил място за коментар, като каза през септември, че предполагам, че мога да си представя коментиране на някой и друг матч. През февруари имаше съобщения, че Федерер води преговори за коментатор за BBC на тази годишния Уимбълдън. В крайна сметка обаче, нищо не се материализира и е трудно да си представим, че BBC може да си позволи Федерер, като се има предвид, че той получаваше поне долара 1 милион на ден за изложбено събитие. За сравнение, Джон Маккенроу е получил между долара 240 хиляди за последните две години работа като специалист. Усещането в тенис, общността е, че Федерер не иска да бъде прикован към този вид ангажимент, във всеки случай не и на този етап от кариерата си след игра. За момента Федерер изглежда достатъчно щастлив. Като се движи между различни неща, изглежда безупречно и го посрещат като божество, където и да отиде, има причина тенисистите често да изглеждат по-щастливи от всякога, след като се оттеглят. И всъщност, докато наследството на някои бивши шампиони е разрушено или опетнено от дейността им след кариерата, имаме усещането, че каквото и да прави Федерер, винаги ще бъде господин Уимбълдън и обожаван от своите орди от поддръжници. Независимо колко титли има Джокович, Надал или който и да е друг. Говорейки през януари, 2023 година, за това какво правят елитните спортисти след отказването от спорта и споделяйки своите собствени планове, Федерер каза «Това не е прост, еднопосочен път и мисля, че е позволено да има много завои. Това със сигурност е позволено и Федерер без съмнение си е спечелил правото да прави каквото реши. На 41 години тенисът и светът по-широко ще го наблюдават с интерес. Както ни напомни във вторник, Федерер – може да е претърпял голяма промяна от Надал и Джокович в надпреварата за най-много титли от големия шлем, но за верните си поданици той си остава в собствена лига. Роджер Федерер завинаги ще бъде кралят на централния корт. Но какво крие бъдещето? После слов. Възпяваният. Фелисиано Лопес, 013 победи срещу Федерер. Чувстваш се безпомощен срещу него. Той прави неща, които никой друг не може особено когато импровизира. Аз израснах с него, ние сме от едно поколение и се срещахме още като деца. Рафа, Надал и той имат напълно различни начини на игра. Но е ясно, че Роджер е най-добрият играч в историята, няма никакво съмнение. Той е най-трудният съперник, срещу когото някога съм играл. Той е този, който най-много ме впечатлява на терена. Елпайс 2018, Марат Сафин, 2-10 срещу Федерер. Най-трудно ми беше да надвия Федерер. Разик, раваше ме по целия корт. Днешното поколение, няма стил, опитват се да удрят топката възможно най-силно. Бердих Димитров. Все тая, понякога даже не можеш да познаеш кой е, Джокович, Вавринка, все същата игра. Федерер играеше с Слайс и играеше с твоя мозък. Никой друг не може да достигне това ниво. Ел Equipe 2018, Пит Sampras, 0-1 срещу Федерер. Това, което направи Роджер със своя талант, със своето постоянство, е феноменално. При това е прекрасен човек за спорта и за тениса. А как се държи, просто е велико и аз се радвам, че съм му приятел. По време на нашия осми на финал на Уимбълдън през 2001 година, забелязах, че е по-добър от повечето други. Сервираше силно, основните му удари бяха кристални, а темпото на топките му ме изненадваше. Ние имаме много общо, направени сме от едно и също тесто и имаме еднакво чувство за хумор. За да бъдеш номер едно, трябва да държиш здраво нещата, да бъдеш уравновесен и великодушен спрямо другите. Знам, че той дълбоко в себе си вярва, че е най-добрият играч в света. Да имаш такъв менталитет е безценно, а Роджер го притежава. При това, той е още свеж, много по-свеж, отколкото бях аз на 29 години. Аз вече се чувствах прегорял. Изглежда, че тялото му се справя по-добре с тениса от моето. Учудващо е, че е толкова постоянен и е запазил мотивацията си. Седмица след седмица, след всичко, което е постигнал. В Цюрих 2011, Борис Бекер, бивш номер едно. Пит съм праз си тръгна. Сигурен съм. Няма да говорим повече за него а на Ага си му остава, може би, още година. Лидерът сега е Роджер Федерер, човекът, който знаеше, че ще стане най-добрият в света и е готов дълго да остане там. Обеден съм, че той ще се задържи на върха много години. Той е поезия в действие. Той просто няма слабости. Пълен пакет. The Times, 2003. Иван Лендъл, бивш номер едно в света. На 28-29 години в тениса си относително стар и, за съжаление, Федерер също остаря. За мен би било голяма изненада, ако той продължи да печели турнири от големия шлем. Младите наваксват, а Роджер остарява, затова за него става сега по-трудно. Когато остаряваш, движенията стават по-бавни. Не при тичането, а при връщането. Това се случва на всички. И ако тук или там загубиш някоя частица от секундата, се натрупва и повече не печелиш решителни точки. А вие знаете, че мачовете се решават от няколко точки. Всъщност, тук говорим за Федерер, който е спечелил повече от всички други. При него би могло да е по-различно, отколкото при другите. По мое мнение, той е най-добрият играч на професионалната ера. В Цюрих 2011, Тим Хенман 6-7 срещу Федерер. Вземете сервиса на Родик, ретура на Агаси, Моето воле, бързината и издръжливостта на Хюит. И ще имате добър шанс срещу Федерер. Обаче трябва да използвате четирима играчи. В Нью Йорк 2005. Сам Грот, 0-2 срещу Федерер. В душата си той е още дете. Когато говори с мен, винаги му се изплъзва по някоя австралийска дума, която сигурно е научил от Питер Картер. Интересува се от това, какво правят другите играчи и ги пита как са. В един спорт, Формиран от собствени интереси, арогантност и огромни суми, Федерер се движи с класи над нечистите елементи в бранша. Хералдсън 2018, стан във Вринка 323 срещу Федерер. Всичко, което той направи за тениса за повече от 15 години, е смайващо. Не само резултатите му, а това какво дава на феновете, на спонсорите, и винаги го прави с усмивка. Той прави много повече за турнирите, в които се състезава а всичко това, което показва на корта, как играе. Стилът му е прекрасен. всичко, кой изглежда перфектно. Движи се очудващо добре, има невероятно чувство към топката. Той прави всичко, което можеш да правиш на игрището за тенис. В Индиан Уелс, 2017, Михаел Штих, бивш шампион от Уимбълдън. За него един полуфинал или загуба на финал на турнир от големия шлем вече е лошо. Това е много чудно, защото всички други биха се радвали на такъв резултат. Колкото по-дълго има желание за игра, физически и психически е във форма и успее да носи всичко под една шапка. Семейство, деца и всичко останало, толкова по-дълго ще се задържи навърха. на върха. На Уимбълдън винаги е имал шанс. Всъщност момчетата, които идват, нямат този респект като преди, а искат непременно да го бият. Страхопочитанието към него е изчезнало. Спомням се, че преди няколко години идваха всички от корта и казваха «Толкова е страхотно да играеш срещу Роджер и да загубиш». Тогава си мислех «Какво говорите?» Как може да е страхотно да загубиш от някого и на всичкото отгоре да потънеш в благоговение, че даже да кажеш «Имах щастие, ето да играя срещу». В Цюрих 2011, Миша Зверев, 06 срещу Федерер. Федерер показва удари, които само той може. При това подаванията му не са много предвидими. Той може в последния момент да смени посоката на сервиса. Посреща топката по-рано от другите играчи, например от Анди Мари. Има няколко различни сервиса. Плосък, Бърз, със слайс, стоп В Мелбърн, 2017. Анди Родик, 3-21 срещу Федерер. Не мога да повярвам какво ниво на тенис видях по време на състезателната си кариера. Рекорди се чупеха един след друг и после се чупеха отново и отново. Благодарение на Мари, Новак, Роджер и Рафа, тази игра достигна съвсем различно равнище. На моменти е направо гадно да си в техния вакуум. Имах шанса да гледам Джордан, Али, Бейпрут. Хвалят се някои хора. Сигурно така се чувстват и тези, които са гледали как Пикасо твори живо. Аз присъствах на всичко това. В Нюпорт 2017 Грек Баум Спортен журналист. Спорно е дали някога е имало спортна личност от такава величина и с толкова постигнати успехи, която да е толкова малко изкушена от слава и богатство. Той зададе стандартите, а другите го следваха, подобряваха тениса, изолирайки кълпазаните, панкарите и недораслите. Новак Джокович, някога един измъчен младеж, сега е водеща фигура. Рафаел Надал играе според джентлменски кот а Анди Мари следва всички правила. И писаните, и написаните. Индиректно това е заслуга на Федерер, The Sunday Age 2014, Марк Филипосис, 1-4 срещу Федерер. Ако след финала на Уимбълдън през 2003 година някой ме беше попитал дали Роджер ще стане един от големите, щях да кажа не. Малко преди това го бях бил в Хамбург, беше много талантлив, но нямаше тази психическа стабилност, която има днес. Това, което се случи през годините, е просто невероятно. От надарен играч той се превърна в непобедим и никога не прибягваше до психотрикове, дори беше доста мил. В съблекалнята винаги казваше здрасти на всички. Беше по-скоро сякаш подготвяше съперниците си, в което те наистина вярваха, че не може да бъде победен. Срещу него можеше и да загубиш. Хората го виждаха в съблекалнята и психологически вече бяха загубили още преди да е почнал мачът. Това имаше някаква аура на абсолютна непобедимост. Никой не трябва да забравя какво завещание оставя след себе си. Роджер направи за тениса това, което Тайгър Уотс за голфа. Те промениха играта и едно цяло поколение копираше начина им на подготовка и на игра. Хералдсън 2014, Джон Макенроу бивш номер едно сега ТВ коментатор. Бях сънувал, че играя като Федерер. Да го гледам как играе е най-хубавият подарък за мен. Ако през следващите 3 или 4 години продължи, ще бъде най-големият шампион, когато съм виждал през живота си. Всяко дете, което започва в тениса, трябва да има него за пример. ВВС 2003. Мац Виландер, бивш номер едно, в момента те ве коментатор знаете ли кое е най-доброто на неговото завръщане, че можем да го гледаме с други очи. Поглеждаш и казваш, о господи, нивото, което може да постигне, как играе само. Бързо забравяме, обезпокоително е. Едва си тръгна и ние забравихме колко различно играе от всички. Сега отново е тук, а ти коментираш и си толкова слисан, че забравяш да говориш. Колко бързо играе, как нанизва точките една след друга, как сервира, как отскачат топките му? Просто свистят. Очудващо е, че някой може да играе така. Хората изобщо не разбират това. И понеже той вече дълго време е тук, започват да му търсят недостатъци. Може би Бекхендът му вече не е толкова добър. Сега отново е различно. От 6-месечното му прекъсване разбрах, че човек просто трябва да го гледа и да му се наслаждава. Остави Федерер да играе и изобщо не се задълбочава и какво прави тактически. И без това не го разбираш. И аз не го разбирам. Престанах да се опитвам да разбирам. Сунтакс Зейтунг, 2017, Джимми Конърс, предишен номер едно в света. Нищо отвън не може да го разклати. Понякога се питам дали има пулс. ВВС 2005, Андре Агаси, 3-8 срещу Федерер. Все някога споровете ще спрат. Той е най-добрият срещу когото съм играл някога. Просто не ти оставя възможности. Не можеш нищо повече, освен да се опитваш да направиш всичко както трябва. Но при всеки удар се чувстваш в беда, защото Роджер може да реши всеки мач. На всичко, което правиш, има отговор. Той играе тази игра по специален начин, какъвто не съм виждал преди. Стандартът, който въведе, възможностите, които има, начинът по който използва таланта си във всички важни мачове, това е просто откачено. Пит сам прас, беше велик, спор няма, но срещу него винаги знаеш какво трябва да направиш, за да контролираш мача. Срещу Роджер обаче, не, той е най-добрият, срещу когото съм играл. И единственият, при когото можеш да си отдъхнеш, ако успееш да поведеш с едно, нула, в Нью Йорк 2005, Серхи Стаховски, едно-едно срещу Федерер. Когато играеш срещу него на Уимбълдън, все едно си излязал срещу двама играчи едновременно. Първо играеш срещу Роджер Федерер, после срещу неговото его. Ако надвиеш едното, трябва да продължиш да удреш по другото. И си казваш, наистина ли го победих? Възможно ли е? Inside Tennis 2014, Саймън Брикс, тенис журналист. Като притежател на 17 титли от големия шлем, той вече е изиграл своите Хамлет, Макбет и Хенри Пето Римско наистина ли би желал след две или три години да завърши кариерата си като втори грубокопач, но този въпрос подценява почти патологичната самоувереност на Федерер, както и неговата способност да чете само първата страница на предизвикателството. Защото този прочут, невъзмутим характер се наслаждава на чувството сам да предизвиква. The Daily Telegraph, 2013, Седрик Пиолин, 01 срещу Федерер. Той няма вече достатъчно енергия, за да спечели още един трофей от големия шлем. Почти на 32 е, има семейство, а след 10 години на върха мотивацията ти отслабва, както и желанието ти да препускаш от летище на летище. Не се изненадвайте, ако в края на 2014 се откаже. Inside Tennis 2013 Джон Макенроу Роджер е великата история на тениса от последните 40 години той спечели три от последните турнири от шлема, след като почти пет години не беше спечелил нито един. Това е лудост. Tennis World 2018. Борис Бекер, Федерер, не е от тази планета. Такъв никога няма да има отново. Тенас Магазин 2017. Ян Чан Бранд, тенис хроникьор. Прекрасна привилегия е това чувство, да имаш покана да видиш един майстор на върха на способностите си, и да изживееш изкуството му на голямата сцена, като Нореев в Булшой театър или Павароти в Ласкала. Уимбълдън Дейли 2017, Новак Джокович 27-23 срещу Федерер. Повече от десетилетия на невероятни моменти и битки, за които да си спомням. Твоята кариера даде тон за това какво означава да постигнеш високи постижения и да водиш с почтеност и уравновесеност. За мен е чест да те познавам на корта, и извън него, както и още много години напред, Инстаграм 2022. Рафаел Надал 24-16 срещу Федерер. Имаме много съвместни преживявания, важни моменти, споделени в живота ни като съперници и съотборници. Хората имат чувства и разбират този спорт като това, което е спорт. Когато имаш съперник като Федерер, през цялата си кариера. Защото когато започнах, Роджер вече беше там. Заради контрастните ни стилове и характери, заради сродството, по някакъв начин сме споделяли толкова много. Някой, на когото съм се възхищавал, с когото съм се съревновавал. А също така сме споделяли много красиви неща на корта и извън него си отива. В този смисъл, всички тези моменти, тези чувства, които изпитваш, преди да играеш финал на турнир от големия шлем, на важен турнир всичко, което витаеше във въздуха преди тези мачове. Беше различно от другите мачове. Знаеш, че няма да преживееш това отново и част от живота ми си отиде с него. Това беше и емоцията да се сбогуваш с някой, който е бил толкова важен за нашия спорт. Лавер Къп 2022. Статистика. Турнири от големия шлем. Година Оп. Австралия Ролан Гарос. Уимбълдън. Оп. САЩ. 1999. Квалификация. Първи кръг, първи кръг, квалификация. 2003 кръг, осмина финал, първи кръг, трети кръг. 2001 трети кръг, четвърт финал, четвърт финал, осмина финал. 2002 осмина финал, първи кръг, първи кръг, осмина финал. 2003 осмина финал, първи кръг, победител, осмина финал. 2004 победител, трети кръг, победител, победител. 2005 полуфинал полуфинал победител победител. 2006 победител финал победител победител. 2007 победител финал победител победител. 2008 полуфинал финал финал победител. 2009 финал победител победител финал. 2010 победител четвърт финал четвърт финал полуфинал. 2011 полуфинал финал четвърт финал полуфинал. 2012, полуфинал, полуфинал, победител от четвърт финал. 2013 полуфинал, четвърфинал, втори кръг, осмина финал. 2014, полуфинал, осмина финал, финал, полуфинал. 2015, трети кръг, четвърт финал, финал финал. 2016, полуфинал, полуфинал. 2017 победител, победител от четвърт финал. 2018 победител. Четвърт финал, осмина финал. 2019 четвърти кръг, полуфинал, финал, четвърт финал. 2020 полуфинал. 2021 16 финал, четвърт финал. Всички турнири. Титли от голям шлем. Финали на турнири от голям шлем. Титли от финалния турнир на световния тур на ATP. Победител. Финали на финалния турнир на световния тур на ATP. Финалист. Най-добрите 11 турнира на Федерер, 73 титли, 10 хале 2003, 04, 05, 06, 08, 13, 14, 15, 17, 19, 10 база от 2006, 07, 08, 10, 11, 14, 15, 17, 18, 19, 8 Уимбълдън Геше, 2003. 0405 06 07 09 12 17 8 Дубай 2003 04 05 07 12 14 15 19 7 Синсинати Месе 2007 08 09 11 12 14 15 6 Australian Open, Геше 2004 06-07.10-17-18-6 ATP Финали 2003-04-06-07-10-11-5 US Open Геше 2004 05 06 07 08 5 Indian Wells, Месе, 2004, 05, 06, 12, 17, 4 Хамбург, Месе, 2002, 0405,07, 4 Майами, Месе, 2005, 06, 1719, ЗАП. Статистиката е до 2023 година. След официалното оттегляне, Месе, турнир от сериите Мастърс 1000, Геше, турнир от големия шлем. Титли от турнири от сериите Мастърс – 28, финали на турнири от сериите Мастърс – 22, най-важни рекорди, обрати и серии – 1998 година. Средна точка – първи шампион на Швейцария на Уимбълдън при юношите – 2003 година. Средна точка – първи швейцарски победител на Уимбълдън и носител на титла от големия шлем при мъжете – 2003-2005 година. Средна точка печели 24 последователни мача срещу играчи от топ 10. Средна точка печели 24 последователни финала. 2005 година. Средна точка печели 81 от 85 мача за сезона и с 95,3% достига най-високия победен процент от 1984. Макенроу. 2005-2006 година. Средна точка достига последователно 17 финала в турнири 2004-2006 година. Средна точка става първият тенисист, спечелил най-малко 10 турнира в 3 последователни сезона, общо 34 титли. Средна точка в Северна Америка печели 55 мача и 9 турнира един след друг 2004-2007 година. Средна точка първият играч. Който печели по три титли от Големия шлем в три различни години. 2005-2007 година. Средна точка. Първият тенисист достигнал финалите на 10 последователни турнира от Големия шлем. 2006-2007 година. Средна точка. С 41 последователни победи прави най-дългата си серия. 2007 година. Средна точка. Първият тенисист. Надминал сумата от 10 милиона долара от наградни фондове за един сезон. Средна точка за четвърти път завършва годината като номер едно 2003-2008 година. Средна точка първият играч спечели от два различни турнира от големия шлем по пет пъти последователно Уимбълдън и US Open. Средна точка остава непобедим на трева в 65 мача един след друг от тях 40 на Уимбълдън. Средна точка печели 41 матча и 7 турнира един след друг в Германия – 2004-2008 година. Средна точка остава на върха на световната ранглиста 237 седмици без прекъсване – рекорд – 2008 година. Средна точка олимпийски шампион в Пекин на двойки със Стан в ринка. Средна точка измества от върха ПИТ съм праз по спечелени суми от наградни фондове – 2009 година средна точка с победата на Ролан Гарос, става шестият човек, постигнал кариерен голям шлем и изравнява рекорда на Сампрас от 14 титли от шлема на единично. Средна точка на Уимбълдън става единственият, който има 15 титли от големия шлем. 2003-2010 година. Средна точка завършва годината 8 последователни пъти като номер 1 или номер 2. Рекорд. Печели титла от големия шлем 8 години подред, с което подобрява рекорда на Борки Сампрас 2004-2010 година. Средна точка: Първият тенисист достигнал последователно 23 полуфинала от големия шлем 2010 година. Средна точка: Подобрява рекорда от титли от големия шлем на 16 2004-2011 година. Средна точка: Остава непобедим на единично за Купа Дейвис. 2011 година Средна точка става първият шесткратен победител на финалите на Атр. 2003-2012 година Средна точка 7 години без прекъсване завършва годината в Топ 3. 2004-2013 година Средна точка първият играч постигнал 36 последователни четвъртфинала в големия шлем. 2012 година Средна точка изравнява рекорда на Уимбълдън с седма спечелена титла. Средна точка подобрява рекорда си от титли от шлема на 17. Средна точка печели в Лондон втори олимпийски медал – сребро на сингъл. Средна точка измества съм като човека бил най-дълго номер едно в света – 302 срещу 286 седмици – 2013 година средна точка първият тенисист, спечели от 250 мача единично в големия шлем. 2014 година. Средна точка осигурява на Швейцария първата титла на Купа Дейвис в Лил 2002-2015 А. Средна точка първият играч завършил 14 сезона един след друг в топ 10. 2015 година. Средна точка в Бризбън печели своя матч номер 1000. Това става на 11 януари срещу Раонич, бележка на редактора. Средна точка в Лондон става първият 10-кратен финалист на Атрфиналите, 2000-2016 година. Средна точка първият играч, участвал в 65 турнира от големия шлем последователно, ако се броят и участията от квалификациите, ще станат 69. А ако се прибавят и юношеските турнири, дори 73 поредни участия. 2017 година. Средна точка при завръщането си в Австралия печели 18-та титла от големия шлем и става вторият най-възрастен шампион от големия шлем след Кен Розуол. Средна точка става първият играч, печели от три турнира от големия шлем най-малко пет пъти. Средна точка за трети път прави Sunshine Дабъл. титли от Индиан, Уелс и Майами. Средна точка става първият осемкратен и най-възрастният победител на Уимбълдън, не загубил сет от 1976 насам, след Борг. Джокович пропуска да се изравни с него по брой титли на Уимбълдън, като губи финала през 2023 година. Средна точка подобрява рекорда си от титли от големия шлем на 19. Средна точка става най-възрастният шампион на турнирите от сериите Мастърс 1000, 2018 година. Средна точка с 6 титла на Australian Open изравнява рекорда на Джокович и Емерсон. Средна точка подобрява рекорда си от титли от шлема на 20-ти участията си на финал на 30. Средна точка подобрява собствения си рекорд на 310 седмици като номер 1 в ранглистата. Средна точка на 19 февруари става най-възрастният номер 1 в 45-годишната история на ранглистата на АТР. Тогава е на 36 години и 195 дни. Средна точка първият играч, който 14 години след първия път и след прекъсване от над 5 години, успява отново да стане номер 1. Средна точка на 24 юни е отново номер 1 на 36 години и 10 месеца. Средна точка подобрява държание от него самия рекорд от победи на единично в големия шлем на 339. Средна точка на турнира в Базел е на финала за 14 път и печели там деветата си титла, общо 99-та в кариерата си. Средна точка подобрява рекорда за класиране за атр финали на 16. Средна точка за 15 път е на полуфинал на атр финалите. Средна точка на 37 години е най-възрастният играч, завършил годината в Топ 3. Средна точка първият тенисист, завършил за 14 път сезона в Топ 3. 2019 година. Средна точка печели титла номер 100 на сингъл в кариерата си на турнира в Дубай и става вторият стигнал до тази кота, след Конърс, 109 трофея. С успехите в Майами и Хале има вече 103 титли. Средна точка записва победа номер 1200 в Мадрид на 9 май срещу Монфис. Средна точка изиграва своя матч номер 1500. Това става в Базел на 21 октомври срещу Гойовчик Чик, 2020 година. Средна точка достига до полуфинал на Australian Open, губи от Джокович. Средна точка получава контузия в коляното и това изкарва за 5 месеца от тениса. Средна точка подлага се на две операции на коляното. Средна точка, според Forbes, Федерер е най-добре платеният спортист в света, Струваш долара 100 милиона долара само от приходи. Средна точка класиране на Федерер в края на 2020. Номер 5 2021 година. Средна точка навършва 40 га. Започва само 5 турнира. Средна точка постига четвърт финал на Уимбълдън. Средна точка класиране на Федерер в края на 2021. Номер 16-2022 година. Средна точка изиграва само един професионален матч през 2022 година. Това е последния му матч на двойки с Надал на Лавер Къп. Средна точка през септември обявява своето отказване от тениса 24 години след като изиграва първия си матч в ATP и веригата. Виш HTTPS www.instagram.com.p средна точка, само два месеца преди това Федерер се появява за ден на Уимбълдън за чест ване на 100 годишнината на Сентрал Корт. Средна точка завършва кариерата с 103 ATP титли и прекарва 310 седмици като номер едно в света. Средна точка в 1526 изиграни мача Роджер Федерер има общо 1251 победи, включително 369 от големия шлем, повече от всеки друг. 2023 година. Средна точка завръща се на Уимбълдън за да седне в кралската ложа заедно с съпругата си Мирка. Феновете имат шанс да се сбогуват с подобаваща церемония на цент Ралния корд. Видео HTTPS Йолто Би Гнкс Деветликс Най-важни отличия Атр – фаворит на годината на феновете 19 пъти, рекорд 2003-2021 Атр за спортсменство Стефан Едберг 13 пъти, рекорд 2004-2009, 2010-2017, Атр, играч на годината 5 пъти, рекорд 2004-05-06-07-09, Атр, Артер, Аш за хуманитарна дейност 2 пъти, рекорд 2006-13, Атр, за връщане на годината 1 път 2017, ВВС, е световен спортист на годината 4 пъти, рекорд 2004-06-07-17, Лауреус, спортист на годината в света 5 пъти, рекорд 2005,06. 07-08-18 Спортист на годината на Швейцария 7 пъти Рекорд 2003 04-06-07-12-14-17 Швейцарец на годината 1 път, 2004, световен шампион на ИТВ, 5 пъти, 2004, 05, 06, 07, 09, шампион на ИТВ за юноши, 1 път, 1998, извори. Глава 5. Рот Лейвър, Рот Лавер, Н. Олта 2013, превод, авторът, глава 10, беше невероятен момент. Вестник, Ести, Галиер блат. Когато за първи път спечелих. Инсайд Тенас. Глава 14. Казвам се Ротчер. Сун Такс Блицк, 1999. Понякога яростно захвърляше. С Хвейзър и Лустриерте той беше много пъргав, истинско кълбо от енергия. Баслер Зейтунг. Глава 15. Бях тъжен заради себе си, заради играта да и за Глава 16. Никога не сме предизвиквали треньорите му. Сиес Булитън Спешъл. Глава 18. В центъра сложиха нова завеса. Рефе, документация, реплей. Не съм виждал много младежи. Баслер за Никога няма да забравя колко бях щастлив. Ламатин Диманцхе. Глава 19. Сега хората, с които тренирах преди. Хвейзер фамилия глава 21, това правеше доста силно впечатление. Лекоипе магазин. Не знаех, че е толкова весел. Блицк, глава 23, Марко Ли изглежда доста изненадан. Спорт, магазин. Държах се ужасно и плаках. Инсайд Тенас, глава 24, може би той беше този, който ме накара. Инсайд Тенас, глава 27, когато започнах да побеждавам. Insight Tennis, глава 33, все пак го победих в последния. Insight Tennis, глава 34, вътре в себе си нося. CS Bulletin Special, глава 36, само че някой от английската преса. British Goal, знаех си, че ще предизвикам по-агресивни реакции. New York Times, глава 37, е, струваше си и този път. Sun Опитваме се да бъдем бутикова агенция. Нью Йорк Таймс, колкото е добър като тенисист. Тенъс Ком, глава 38, през първите три години с момичетата. Инсайд Тенъс. с момичетата правех много неща. Стем, щом си дойда от дома. Стърн, хей, правиш това грешно. Франкфуртет Алгемейне Зейтунг, глава 39, определено се чувствам като... Insight Tennis, глава 40. За съжаление не мога да ходя по-често. Insight Tennis, никога не съм очаквал. TeleZ3, глава 43. Роджер се грижи за тениса. Не в стаи, глава 45. Там забелязах. CS Bulletin специсл. Снимки. След финала на Ролан Гарос през 2008 година. Роджер Федерер ликува след спечелена точка на откритото първенство на Австралия през януари 2019 година. Големите съперници в тениса Рафа и Роджер на Ролан Гарус през 2005 година. Сватбата на Роджер и Мирка 2009 с трофея в Роттердам през 2018 година. На пресконференцията в зала Ахой след титлата в Холандия. Роджер крещи, просълзен от радост след като е спечелил турнира в Мелбърн през 2017 година. Надал и Федерер преди полуфинала на Уимбълдън през 2019 година. Спечелен от майстрото на откритото първенство на Австралия през 2019 година. 18 февруари 2018 година Федерер и Григор Димитров преди финала в Роттердам на Лейвър Къп 2019 в Женева. с кръстника на Лейвър Къп Рот Лейвър и трофея от турнира награждаването в Дубай през 2019 година, заедно с финалиста Стефанос Циципас. Федерер достига до 1000 победи в кариерата си, побеждавайки Раонич в Бризбейн 2015. В общо 1526 мача Федерер има 1251 победи, включително 369 от големия шлем. Щастлив с осмата титла от Уимбълдън през 2017 година. На 2 март 2019 година Федерер спечели титла номер 100 в кариерата си в Дубай. Федерер в своето «Кралство на свещената трева в Лондон» в Мелбърн през 2019 година в матч от вечерната сесия. На откритото първенство на Австралия в двубоя от дневната програма. Федерер сервира в Мелбърн през януари 2018 година. Стиснат победоносно и умрук след спечелена точка на Уимбълдън през 2019 година. Позира с титла номер 102 в кариерата, и десета на турнира на трева в Хале, след победа над Давид Гофен, Роджер на Ролан Гарос през 2019 година, на откритото първенство на САЩ през септември 2019 година. Федерер носи купата, връчвана на победителя в Мелбърн за церемонията по тегле не на жребия през 2019 година. Роджер Федерер – изиграва последния матч в дългогодишната си кариера в матч на двойки Рамо до Рамо с големия му съперник от Испания през годините Рафаел Надал. Двамата представляваха отбора на Европа в препълнената зала О2 след много емоции майстрото казва с богом на тениса. Осемте титли на Роджер Федерер на Уимбълдън в периода 2003-2017 –